Dajcie do tego przydzielania. Всякаква хула
на човешките сирове ще се прости. Охулото против Святия Дух няма да се прости ни на този свят, ни на този свят. А Марка казва, а който похули Духа Святаго, виновен ще бъде за вечно осъждение. Всички други грехове се прощават. И знаете ли кой хули Святия Дух? Вярващи хора. Атеистите не се занимават със свят. Вярващи хора, които говорят, че кръщението със Святия Дух е от дявола, че дарбите са от дявола, че говорени езици са от дявола, че гонене на духове са от дявола и тия хора хулят Святия Дух. И се чудят защо не са добре. Чудят се защо не са добре. И този грех не ме да им се проси. И сега сестра, тали Здравка казва, че някои там говорили по нашето събрание. И против личност, против мен. Това за мен няма абсолютно никакво значение. За мен е важно това, което Господ ти е казал на мен. Излез и говори на този народ, защото народа загива от липса на знание. И ми е дал няколко сънища и видение. Едното. Народ върви от една планина. Там некъде има една пътека, която води към един светещ град. Но там тая пътека се отклонява един път и започва да върви надолу. И там надолу много хора върват този път. Те са облечени в сиви дрехи, лицата им сиви, ръцете им сиви. И върват надолу и стигат до едно море. И затъват до клезери, до колена, до пояс, до гуша и изчезват. И аз изпаднах в ужас, дърпам ги, викам, бе. Не виждате ли къде отивате, бе? Абе, спрете се, бе. Абе, вървете тази тесната пътека, бе. Оставете го това път. Обаче никой нито чува, нито вижда. Върви надолу и затъва. Изпаднах в ужас, като си помислих, че това са ходещи мъртъвци. Мъртви ходят. Е, така върват сега по улицата ходят. Другото видение, то не е видение, аз за мен е, апостол Павел казва, познавам един човек, дали с тяло извън тяло, и аз мога да кажа същото, дали беше тяло или извън тяло, но предполагам, че бех извън тялото. Където виждах, че всяка минута стотици хора падат в една бездна и от време на време един човек излиза за мен. Е, от време на време. Учените казват, че всяка минута на планетата умират по 360 души. За една минута 360 са мъртви. Тия 360 един отива нагоре. И мен не ме интересува кой какво ще каже за мен. Дали съм консерва, дали съм фанатик, дали съм календар към педарича точно. Но има и други хора, които пък ме насърчават. Не, защото аз съм добър. Една жена обиди, попада е мирния договор, чете мирния договор, пълна е удар, повярва цялото си сърце, моли се на Бога и Бога и се. Парижка се казва жената, обадили се по телефона, нито знам, нито познам, попаднал е мирния договор, отива във един на преглед, метастазите ги нема, отива в Монтана, усъмнява се, отиде в Монтана, няма рак, отива във Враца. Какъв рак бе, какъв рак търси? Това ме радва. Вчера ми се вади едно момиче, не зряшно. Теодора, аз много пъти тук оставах този въпрос. Има две момичета, едното се казва Мариана и другото Теодора, които са в едно училище за незрящи някъде на Ломско шосе. И те ми се обаждат от време на време по телефона и казват тук, мъже не пускат. Те са само момичета. Може ли някаква сестра да ни посети, да си поговорим и за Бога?
И няколко пъти ставаш тук, Амона казва, може никой не се обажда, никой няма желаещи. А има желаещи да се качат на Амона и да пропадат сестрите, ама ти да там тия дечица. И вчера ми се обажда, тя е нездраща, обаче сънува сън, че на някакъв голям площад проповядва Господ Исус Христос. И аз съм то нега. А тя била болна, нещо от много сериозна болест. Заболя, нещо заболя. И тя слуша какво говори Исус. И аз съм се обърнал към нея и се казал, Теодора, не бой се, Бог ще те изцери. И Бог е изцерил. Защо? Защото е повярвала на това, което ние говорим. Не на мен, а е повярвала на Евангелие. Най-пагни. Когато един човек почва да философства върху Божието Слово, това не е така от това иначе, той коментира автора на Божието Слово. А кой е автора на Божието Слово? Святият. И ето откъде се заквасват и то точно такива, които се мислят за най-духовни. За най-духовни. Те се заквасват и почват да хулят това, що не знае. Тие езици са от дявола, тие дъргали са от Бога, а тук пееме, че всеки грах Господ се прости, а време един нещо няма да прости. И затова да бъдем много внимателни, защото нещо може да от Бога и го отхвърляме, и го дуваме, отнася се и за мен. И поне ще започнах да говоря, не всеки иска да слуша, но има неща, които трябва да се замислим и всеки един от нас. Къде се намираме? Да не ги да сме се превърнали в нещо от врати и кимбал с отръкта. Защото може да ги имаме дарбите, може да ги употребава Святия Дух, но ако любов не имаме, нищо не сме. Нищо не сме. Във всички деноминации има гордост. Абсолютно върху. И това не ме обича, защото изказвам истина. Много православни владици, свещеници говорят, евангелските християни са секти, сектанти и еретици. Обаче това не е така, защото в евангелските секти има светци. И аз знам такива, които си отидаха и Господ ми откри, че са в бели дрехи и заминаха в тебе от евангелските църкви. В евангелските църкви има хора, които твърдат. Православните са безбожници. Те убиват Исус Христос с техните обряди. Има православни християни, които не си даваме сметка какъв живот са живяли. Преди две нощи сънувах сън. Пахоми и Велики. Нисам чул за Пахоми и Велики, ни знам кой е къв. Обаче го потърсих в житията Пахоми и Велики. Един военен, който го мобилизирали и изпратили в някакъв град. И когато отишли в този град, жителите на този град ги посрещали, много внимателно, радушно посрещали ги с хляб и сол, с плодове, нахранили ги. И той се очудил какви са тия хора. И ги попитал, бе, какви хора сте вие? Вие се различавате от други. И те казали, ние сме християни. Ние сме християни. И той за първ път чул тая дума християни. Започнал да се интересува и станал християни. Господ го привлекал към себе. И този Пахоми образува 10 манастира на реката Нил с 14 000 монаси. Може да си представите какво общежитие е било.
Всичко е работило, всичко се е трудило. И между другото, за Марсела имал там един такъв монах, който като му се дотреме, той става, взима по една кошница, пълна с пясък и ямосата, едно разстояние и сипва тета, после е вършат обратно. Може би знаете, че в казармата ги правят същите номера. За да не седиме и да мърцелуваме, пренесете тия кабели там, ние ги пренесеме. Аз сега малко 15 минути почивка, починим, а не сега вършите кабелите обратно, за да не мърцелуваме. Но там имало един монах, който искал да се прослави и се молят. Моля ти се, свети Пахоми, искам да прославя Бога като мъченик. Абе, налегай си парцалите, какво ще прославя Бога като мъченик? Бъди послушен, бъди кротък, бъди смирен. Ето ти мъченичество. Нема по-голямо мъченичество от това да си смирен и послушен. Запомнете го това, млади. Защото младите хора искат да правят чудеса, да правят велики работи. Великите работи ги е направил Бог, не човек. Бог е направил великите работи. А ако успееш да стане да се спириш и да бъдеш послушен на Божието Слово, ето ти го мъченичето. Обаче той не, искам да става мъченик. И той се е отклонил там. От манастира и тръгнал да става мъченик. Налетел на едни разбойници. Те почнали да го бият там, давай парите, но се оказвам, че той не има пари, не има нищо. И му казали, сега трябва тук да ни се поклониш на нас и на нашите богове. Те били езици. Не, аз съм християнин. Тогава един от разбойниците е измахнал един меч, останал над главата и казал, ели се кладай на идолите и ни ти режа главата. И той се поклонил на идолите и иска да става мъченик. Върнал се в манастира, плакал, плакал там и той му казал, това са ти Пахоми. Господ е милостив, ще ти прости. Ще искаш ли да ставаш герой? Не, не, вече не иска да става ни мъченик, ни герой. Така че ако има такива между нас, те ще искат да стават мъченик. Да знаят, че не е от Бога това техно желание. Желанието на Бога към нас е да се смирим и да бъдем послушни на Божието Слово. Да бъдем послушни, това иска всеки баща. Сина му, дъщеря му да са послушни, като им каже направи това, да го направи. Така че, продължаваме с песните, Бог може да прости всеки грех, всяка неправда, всяко беззаконие. Има един град, който Бог не прощава. И това е кулата на Святия Дух. И знаете ли кога не прощава? Когато много добре разбират противниците, че това е действие на Божието. Кога похулиха фарисеи? Чрез началника на бесовете изгонва бесове. Какво беше това? Кула против Святия Дух. Какво казва? Ако чрез Святия Дух бесове изгонва, дошло е това Божието Царство. Така че наистина тази песен е вярна, но с малко допълнение. Че има грехове, които няма да простигнат. И това е хубавост и Святия Дух и самоубийство. Четех скоро някъде, че България, между другото, е на първо место в Европа по самоубийства на младежи. И долната граница слиза все по-надолу. 15-16 годишни младежи се самоубият в България. Защо? Защото не са наясно. Те не знаят къде заминават. Разказаха за един младеж в Кюстендил, сигурно съм ви казал, разказах по телевизор. Имал си една приятелка и искал да покажа към героя. Завела е там на... Има един хълм, не знам как се казва, Кюстендил.
и казал, сега ще видиш какво чудо ще направи. Носил едно въже, вързал въжето на врата си, вързал се за един клон и изключил клон. И обесно. И домичето се развикало, дошли там някои хора, налили го, обаче той е умрял. Какво чудо е направило това момче? Да впечатли любимата. Да се върне за въжето и да ви. Нали? Крие се, не се казва истина. От Аспарухови апостол. Във Варна се фърлят младежници за мумия дом. И питат, слушах това предаване, питат директора на болницата, света, не знам, Анкетарина ли се казва. Защо тия младежници се убиват? Защото ги учат в църквата, че ще отидат при Бога. Не, така ли учи ме младежите? Не, не. Това директор на болницата не знае какво говори. Точно обратно е. Нека да проверя, нека ме чуят тия журналисти да направят една проверка. Колко младежи, деца на християните са убили и колко са на атеисти и неверни. В Долно Хамарци аз преброих 20 души, които са си самоубили. Един от тях е бивш партиен секретар. И нито един от тия самоубийци не е християн. Нито един. Но ние трябва да предупреждаваме хората. Самоубийството е непростив грех. Който разруши Божия храм, него Бог ще го разруши. А този храм сте вие. Нашите тела са храмове на Божия дух. Продължаваме назад. От неизмерима милост. 610. Разчитаме на Божията милост. От неизмерима милост.
Само един казва. Иска, иска да ви вземе. Той казва, който дойде при мене, няма да бъде изпълнен вън. Дойдете при мене всички отрудени и обременени и аз ще ви успокоя. Ще ни приеме, разбира се. А предната, да вървим така назад, виж как хубаво се подрежда. Мойсей се моли и каза, Господи, извлечи името ми от книгата на живота. И Бог му отговори, ще извлеча от книгата на живота името на оня, който съгрешава против мен. Но твоето име няма да извлича. Правете му сметка в какво състояние се намира Мойсей, за да извика и извлече името ми от книгата на живота. Следващата 601. Кажи Исусо. Посещавахме една сестра, молихме се, болна, не се получава изцерение. Един ден отидахме и като почнахме да пееме, един час, два часа, само песни и сестрата стана и се изправи и оздравя. Защото тия песни са и молитви. Така че, скъпо семейство, кажи Исусо, слаб ли си с врага, да воюваш, каже Исусо, но когато не достигат сили, казваш Исусо, постиш, молиш се, тогава трябва да потърсиш църквата. Така казва писанието. Дали страда някой, някой се моли? Той самия. Болен ли е? Да призове църковните презвитери да го помажат с масло. И молитвата, която е с вяра,
ще привдигне страдалеца и ако е сторил грехове, ще му се простят. Това е обещание, казано от Святия Дух и записано от апостол Яков. Ще му се простят, но трябва да дойде с вяра. Но ако дойде и казва, абе, тия Петър Велев и тоя Куличеве, тия са мошеници и шарлатани, няма да стане. Няма да стане. Разбрахте ли ме какво ви говори? Ние не искаме слава. Защо? Защото е писано, Бог избра слабите неща, за да посрами силните. Избра немощите, да посрами великите и силни. Избра глупавите, да посрами мъдрите. Да посрами мъдрите. И още нещо. Какво избра? Помни ли некои още какво избра? Сънувах сън, че съм в някакво полутъмно помещение с една дълга маса. И около тая дълга маса са насядали възрастни мъже. Аз влизам там заедно с баща ми. Баща ми е много голям, така изглежда. Може би 2 метра. И той ги слуша. Обаче вътре е мрачно. Така горе има едно такова пенджарче, викат по село, едно малко прозорче и лекичко прозира някаква светлина. Имам знанието, без някой да ми е казал, че тия хора на тая празна маса са професори и академици. И тия професори и академици са затворени на тая празна маса и те коментират. И ние с баща ми слушаме. И един от тях почва да говори. Като се връщам назад в моя живот и прочитам живота си, разбирам, че когато съм налагал моето мнение и не съм се съобразявал с чуждото мнение, а съм искал моето мнение да се наложи, винаги съм губел. И в този момент баща ми казва, фанатик, тия хора са академици и професори. Техното мнение е много важно. И може би Господ иска днеска да каже няколко думи за фанатизъм. Защото много хора страдат от тая болест. Много хора. Фанатици бяха фарисеите, които разпънаха Исус. Фанатици има абсолютно във всички деноминации, без изключение. Какви са тия фанатици? И фарисеите, фарисейския клас. Какво каза Исус на апостол? Преди всичко пазете се от фарисейския клас, който е лицемерие. Кво е това лицемерие? Аз съм най-правия. Аз съм най-правия. Православни свещеници и владици, които наричат всички евангелски християни ереси и сектанти, са заквасени от този клас. Нека ме чуят да пишат каквото искат там по Фейсбук. Каквото искат. Тие хора са заквасени с фарисейски квас. Защото във всички евангелски деноминации има светци, които светят. Те не ги познават, не ги знаят. Ама ако се разровят и прочетат малко от историята на евангелските църкви, ще видят колко много светци има там. Същото се отнася и за евангелски проповедници, които обръщолеят глупости и казват всички православни са в ада. Те нямат Святия Дух, те не са кръстени както трябва, те не се занимават с обряди, те са религиозни и православната църква има светци, които светят и са светили и сигурно и сега светят, но ние не ги знаем. Купете си
житията на светиите, почнете да четете там и ще видите колко светици има православната църква. Купете си католическата църква, идете в католическата църква и искате житията на светиите на католическите. Да видите и там какви мъченици и какви християни. Ама католическата църква се изгори и наклала Ян Хус и Джорджано Бруно. Ама те двамата са били католици. Ян Хус е бил католик и Джорджано Бруно е католик. А инквизицията няма нищо общо с църквата. Тя има общо с противника, с врага. Така че да ни пази Господ от тоя квад, наречен фарисейски квад, който води до фанатизъм. До фанатизъм. Ще продължавам тия неща да ги повтарям, защото се срещаме с такива хора, които ние сме и няма други. А, остави го то. Той е баптист. О, он е православен ли? О, той па съвсем е загубен. А това какво означава? Че сме заразени от този квас. Повтарям го, защото моята сестра ми се кара, вика, само се повтараш, все едно и също говориш, ама на учениците в училището им повтарат един урок, повтарят им един урок, докато го научат. Докато го научат. Преди да почнем, искам, за да не се отклоняваме после, брат Ради поздравява църквата от Гърция, сънувал е, че идва тук на служба и нема места, но имало там, некъде от тази страна, имало такива меки столове и той седнал там. До брат Георги Дудимчо, те се дали на тия меки столо и той се едно на такъв мек стол. И аз съм проповядвал и съм казал, а сега аз отивам да се молим за едни болни хора, вие продължавайте тук. И като съм тръгнал на вратата, ме е спрял някакъв мъж и ме заговорил и аз съм се нервирал. И съм казал нещо така нервен и съм излезнал и викам, не ме занимавайте повече с тия глупост. Но когато съм излезнал, двама мъже са станали тук и са запалили цигари. И двамата са запалили цигари и са започнали да се приличат, да се държат неприлично. Дошли са да смутат събранието. Брат Ради е станал и се опитал да им каже да се опомнат, защото се намират в Божия дом и може да изядат чамарите, както някои ги изядаха. Но те са скочили срещу него и са започнали нещо да се карат и да се препират. И така той чита, че това са някои двама мъже, които ще дойдат тук и ще спущават събранието. Аз обаче мисля, че това не са двама мъже, а това са два демона, които искат да ни отклонят от истинското ни служение и да се занимаваме с социална дейност. Да се занимаваме с социална дейност. Виждате колко пари се пръснаха по Божидар. Мисля, че са около 6. Може би между 6-7 хиляди лева за разни операции, една операция, втора и се оказа, че наистина съм оправил някакви операции, но повечето е било лъжи. Сега вече сме пръснали към 5500 за Валентина. И Валентина сега, нали аз ви казах миналата събота и се обади по пътя Светлю, че тя е казала, че златото, среброто и доларите, които са продали боксонерата, ги е дала на Петър Велев. И сега сме им задължени. Аз и се опадих и казах, на три места в Библията пише, можеш да се обзаложиш, че лъжен свидетел няма да остане ненаказан.
ти ще бъдеш наказана, защото говориш лъжи. Ма чакай, чакай да ти кажа. Аз съм ги дала на Георги Бакалов. Истина и злато, и сребро имах, и продадохме боксионерата и доларите ги давах на Георги Бакалов. Да ги посее като семе вяра, а Бог чрез Петър Велев ще ми ги върне. И сега, ние се занимаваме с такава дейност, която не е наша работа. Когато Господ ме призова, ми каза, излез и говори на този народ, защото народа загива от липса на знание. Какво да говориме, Господи? Наред! От първа глава, Матея, до 22 глава Откровение. Наред! Аз не съм чувал, не знам вие дали сте чували, помвоните, нито в православна, нито в католическа, нито в евангелска църква, тия думи на Исус. Симоне, от кого царете събират данъци? От синовете или от чуждите? Мисля, учители, че от чуждите. И така синовете са свободни. Чули ли сте го по-евангелски? Нема да го чуете. Нема да го чуете. Защото не се постъпва така, както Господ иска. Казва, дарител ли си? Дарявай на радо сърце, на радостно сърце. Благотворител ли си? Благотвори с радост. Може ли да има дарба дарителът? Ви може. Благотворител? Може. Има и такива дарба. Има и такива дарба. Но, защо не се говори наред? Защото някои стихове от писанията не ни харесват. И ние ги прескачаме, а си избираме такива, които ни харесват. А имаме предупреждение. Тие, които се избират стихове, които ни харесват на публиката, какви са? Какви са? Какво казва апостол? Павел ли го казва? Ще си насъберат учители, които да им гаделичкат слуха и да им говорят само хубави, приятни, положителни, позитивни неща. И негативни няма. Еми няма негативни, ама има болести, има тумори, има карциноми, раци, има смърт, има хора си отиват. Еми има ги. Не, ние само ще пеем и ще скачаме. Ще пеем и ще скачаме, обаче има и изпитания. Минаваме през страшни изпитания. И ето, обажда ми се брат Данчо от Швеция и казва, в Швеция се проповядва по евангелските църкви. Християнин, който е болен, той е прокълнат. Християнин, който е сиромах, той е прокълнат. Така ли? Не, ми лъжа е това. Лъжливо учение. Какво им харесва? Да бъдем богати, много богати, да бъдем вечно здрави. Еми, не може вечно здрави. А и ние да сме здрави, около нас има болни, на които трябва да се помогне. И така продължаваме с 8 глава от Евангелието от Свети Евангелист Марко. В ония дни, когато се беше събрал твърде много народ и имаше що и нямаше що да ядат, Исус повика учениците си и им рече: жално ми е за народа, че 3 дни вече стоят при мене, а няма какво да ядат. Ако ги разпусна гладни по домовете, ще им премалее по пътя, защото някои от тях са дошли отдалеч. Ученици му отговориха: отде може човек да насити тия люди с хляб тука в пустинята? И ги попита: колко хляба имате? А те отговориха: 7. Тогава заповяда народа да насяда на земята и като взе 7 хляба и възблагодари, разчупи и даде на учениците си да наслагат. И те наслагаха пред народа.
Имаха и малко рибки, като благослови, той заповяда да наслагат и тях. И ядоха и се наситеха и дигнаха останали къшей с 7 кошниц, а ония, които ядоха, бяха около 4000 и ги разпусна. И веднага влезе в кораба с учениците си и пристигна в пределите Далманутски. И излязоха фарисеите и почнаха да се прибират с него и изкушавайки го, искаха му личба от небето. А той въздъхна дълбоко и рече: за какво той род иска личба? Истина ви казвам, няма да се даде личба на този род. И като ги остави, пак влезе в кораба и мина на отвъдната страна. При това учениците му бяха забравили да вземат хляб и нямаха със себе си в кораба освен един хляб. А той заповяда и рече: внимавайте, пазете се от кваса фарисейски и от кваса Иродов. И размишляваха помежду си, думайки: това ще даде, задето нямаме хляб. А Исус, като узна, каза им: какво размишлявате, задето нямате хляб? Още ли не разбирате и не разумявате? Още ли е каменено сърцето ви? Очи имате, не виждате ли? Уши имате, не чувате ли? И не помните ли? Когато разчупих 5 хляба за 5000 души, колко пълни коша къшей дигнахте, казват му 12. А когато 7 хляба на 4000, колко кошници дигнахте от останалите къшей, отговориха 7. И речи: как не разбирате? След това дохожда в Витсаида и довеждат при него един сляп и молят го да се докосне до него. Като хвана слепият за ръка, изведе го вън от селото и като плюна на очите му, сложи върху му ръце и го попита: вижда ли нещо? Той като погледна нагоре, каза: виждам човеци да минават като дървета. После пак сложи ръце на очите му и го попита и го накара да погледне. И върна се зрението му и виждаше всичко ясно. И го изпрати дома му, като рече: нито се отбивай в селото, нито пък разказвай някому там за това. Излезе Исус с учениците си по селата на Кесара Филипова, по пътя питаше учениците си и им казваше: за кого ме мислят човеците? Те отговориха: едни за Йоанна Кръстителя, други за Илия, други пък за едного от пророците. Той им казва: а вие за кого ме мислите? Петър му отговори и рече: ти си Христос. И запрати им да говорят за него комуто и да било. И начина да ги учи, че син човечески трябва много да пострада, да бъде отвърлен от стареите първосвещениците и книжниците и да бъде убит и на третия ден да възкръсне. И го говореше за това открито. Но Петър, като го взе на страна, захвана да му възразява. А той като се обърна и погледна учениците си, сгълча Петра и рече: махни се от мене, Сатана, защото мислиш не за това, що е Божие, а що е човешко, човеческо. И като повика народа с учениците си, рече: който иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и ме последва. Защото който иска да спаси душата си, ще я погуби. А който погуби душата си заради мене и Евангелието, той ще я спаси. Защото каква полза за човека, ако придобие цял свят, а повреди на душата си? И никакъв откуп ще даде човек за душата си. Защото който се срами от мене и от думите ми,
в този прелюбоден и грешен род и Син човечески ще се срами от Него, когато дойде в славата на Отца Си със светите ангели. Амин. Господи, молиме Те, благослови това наше събрание, дай ни Твоята благодат, Господи, да прелива в нас. Алелуя. Да слушаме Словото Ти и нека това Слово да изпълва сърцата ни и живота ни и умовете ни. Амин. Да бъдат заети с Твоето Слово или както казва Писанието, не давайте умовете си на големи неща, а давайте умовете си на скромни неща. Ти искаш от нас скромни и тихи да вървим пред Теб и Ти ще ни благославя с всичките си благословени. Амин. Помилвай ни сега, отпори ушите ни да чуваме и очите ни да виждаме, за да не се закоравиме и да не бъдеме като апостолите, които не разбираха, че се касае за хляб, а за квас фарисейски и иродов. И опази ни нас, Господи, преди всичко от фарисейския квас. Амин. Който е лицемерие. Алелуя. Пази ни да не мислим себе си, че само нашето мнение е най-меродавното, че ние знаем истината, защото ето казва светия апостол, който мисли, че много знае в действителност, нищо не знае. Амин. Слава да бъде на името Ти. Ние сме Твои ученици и искаме да се учиме, а Ти бъди нашият учител и ни учи. И денем и нощем на Твоята истина, на Твоята правда, за да бъдеме такива, каквито Ти искаш да бъдеме. А Ти искаш да бъдеме съвършени. Ние казваме немощни, грешни сме, а Ти казваме, искам да бъдете съвършени, както е съвършен Вашия Небесен Отец. Амин. Слава да бъде на името Ти. Алелуя. Без Тебе нищо не можем да сториме. Господи, благослови ни. Амин. Сатана каза на Исус в пустината, когато Той огладня, ако си един Божий, направи тия камъни на хляба. Исус направи ли? Не. Не ги направи. Ако хората ви кажат, ако си християнин, направи това и онова, не прави и не доказвай. Това е изкушение на Бога, изпитание на Бога. Две момичета в Корея казали, ето ние ще тръгнем по дошлата бурна река и ще ходим по водата. Тръгнали по водата и се удавили. И питат другите християни, а те бяха най-ревностните християнки в църквата. Защо Господ не ги избави? Не има казал да ходят по водата. Ама на Петър каза. Е, на Петър каза и Петър тръгна. Ама на тебе не ти е казал да ходиш по водата. Господ ти е дал разум, защото ще дойдат такива хитрости и изпитания. Една сестра Хюстен Дил казва, завявя някакъв дух на покрива и говори и казва, скочи долу на площада на улицата, централната улица, мисля, че казва Александър Стамбулински. И аз ще направя така, дали аз съм Твоя Господ, ще направя така, че Ти ще стъпиш леко на земята и тук ще стане едно големо чудо в Кюстендил и много хора ще повярват в Господ. И тя каза, па защо да не скочи? Качила се на шестия етаж, защо да не скочи? Но в този момент чула властен глас, върни се веднага назад. Тя се обърнала и казала, ма защо да не скоча? Връщай се! Доска е една сила, тя пада на покрива и се връща. Долу мъжът, майка и баща се молят, Господи, къде отиде дъщеря? И тя ми описва цялата тази история. Откъде, казва, започна? Аз съм майка на едно
малко бебе, то постоянно плачеше. Дойде в нас една комшийка и каза, ако ми разрешиш да му пребая, ще спре да плача. И аз си казах, не ти разрешавам да баеш върху детето. Ние сме християни, никакви баяници. И тя вика, добре, тя си отиде. И аз си помислим. А то продължава да плача. А пе защо па толкова да не му пребая? Какво толкова, като му пребая? И тя се върна веднага. И искаш ли да пребая на детето? Еми, добре, пребаяла, какво е баяла там на детето? И то млъкна. И то млъкна. Обаче ми заговори некъв дух, който се представя, че е Божия дух. Тръгвай с мен, и аз тръгвам. Нагоре по столбите, на покрива, скачай долу. Много хора си мислят, едно баяне, какво е това? Едно баяне. Едно баяне те свързва с лукавите сили. Един екстрасенс, едно не знам какво. Едни лекарства и хомеопатия. Всичко това е свързано с лукавите сили. Всичко. И така Исус направи хлябове. Направи, ама когато трябваш, а не да доказва на Исус силата. И нахраниха се 4000 души. И когато стана това чудо, Исус проговори на учениците, пазете се от фарисейския клас и от класа на Ирод. Те обаче не разбраха какво им говори. Помислиха си, еми сигурно не сме вземали хляб, а имаме само един хляб. Абе сега преди малко напълнихте 7 кошници само с къше останали. Какъв, за къв хляб говорите? Ама и ние сме, ами утре какво ще ядем? Леле, утре не имам хляб. Какво ще ям утре? Какво казва Господ? Не мислете за утрешния ден. Той ще си помисли. Доста му е злото, което се намери в днешния ден. Не мислете за утрешния ден какво ще ядете и какво ще пиете. Какво иска да ни каже? Не давайте ума си на ядене и на пиене. Не дайте да мислите за манчи, за ядене, за пиене, за трапези, а давайте ума си на Божието Слово. Давайте ума си на Святия Дух. Той да работи в главите ви. Четете го това Слово Божие. Четете го това Слово Божие. Казвам ви, сънувах сън. Свети Пахоми и Велики. Свети Пахоми и Велики. Не съм го чувал, може. Намерих го, четах. Знаете ли какво е правил Свети Пахоми и Велики? Работи и си казва псалмите. Един след друг, един след друг, научи се псалм. Работи нещо друго и си се моли. И така постепенно неговия дух се свързва с Божия дух и той почва да си говори с Господ. А ние като мислиме какво ще ядеме, какво ще пиеме, колко са ни тия ни завлекоха там с сметките, колко ще ни бъде парното, с кого си говорим? С небето или с земята? С земята. Затова нека се огледаме и да видим къде ни е сърцето. Дали ни е при Бога, чрез Неговото Слово, или е тук на земята и гледаме надолу. Некой беше казал, че Бог е направил всички животни на 4 крака и да гледат надолу в земята и да мислят само какво ще ядат. А на човека го е изправил да погледне и нагоре, не само да гледа в земята, ами да погледне и към небето. И да помисли за небесните неща. Пристигат в Вицайна. И там довеждат при него един сляп и го молят да се докосне до него и да го изцери. И Исус го изцерява. И тук отново намираме същата заповед. Какво каза Исус на изцерение?
изпрати го дома, като рече, нито се отбивай в селото, нито пък разказвай някому там за това. Иди си направо от дома. Ние ще направим точно обратното. Представате ли си един слепо роден човек да бъде царен тук на Болина Ливада и ще гръмне цяла България? Цяла България и света ще научи и ще кажа, те, то стана голямо чудо там. А той казва, иди и мълчи. Иди си и мълчи. Е, това не го спазва. И сега, някои продължават с тия опити, плюват на очите, мазат очите, обаче не се получава. С глухия, който миналия път говорихме, влагат си пръсти в ушите, говорят, отвори се, е фата, но не се получава, защото ние искаме да подражаваме на това, което Исус е правил. И сега, миналия път, нали, дойде тук тая жена с майката, дето е починала, жената си отпред. Брат Петре, да отидеме на гробищата, да се молиме дъщеря ви да възкръсне. Кога я погребахте? Преди 10 дена. А може би и повече от 10 дена. Моля? Май 25 юли беше. 25 юли? Еми, може би 40 дена ще настава. И така, от една страна говорят за нас, че сме мошеници и шарлатани, от друга тя е петата жена, която ми вика да възкресяваме мъртви. Ама не става така. Кой възкресява? Исус какво казва? Отец ми възкресява мъртви и Сина възкресява, които иска. Петър Велев не възкресява мъртви. От една страна ни хулат, от другата ни правят на богове. Нито едното е редно, ние не обръщаме внимание нито на едното, нито на другото. Нали? Нито на едното, нито на другото. Това е пет изпуча, когато ме канат да се молим. В Хазар Басанов обаждате ми се, брат Петре, веднага ела тук да се молим за възкресението на едно момче. Отиваме ние през нощта там в църквата, посрещани Хазар, кои сте вие, бе? Викаме сега се обадите до някакво момче да се молим за изцерене. Добре, заповядайте, Петре Трилица, ела, заповядайте. Признахме, ние искаме да поговорим с бащата. Момчето е в кома. Събрали са 10-20 деца и го търкат там, трият го да го поддържат температурата. Искаме да поговорим с родителите и им казваме. Ние така постъпваме по откровение от Бога. Изповядваме греховете си, нали? Ние ще поговорим с вас, ще направим едно отричане по мирния договор. И наистина ще се молиме за това дете, Бог може да го върне. Ние не си изповядаме греховете. Ако искате, тук се молете, ако не, и почнаха да ни се карат. Абе, викам, за кого ни викате тук да ни се карате? Абе, няма да стане. Няма да стане. И аз имах видение, че това момче мина през реката, има нека и си замина. Викам, детето няма да... Нема да оживее. Не, ще оживее. От една страна, мошеници, законници, какви бехме още, какво ни наричаха там? Както и да е. От друга, идвайте да възкресявате мъртви. Възможно ли е някой да бъде възкресен? Ами възможно е, пише го, Исус казва, идете, проповядайте Евангелието на всяка тварь. Болни изцерявайте, прокажени очиствайте, мъртви възкресявайте. Ама то не става така да тръгнем и да възкресяваме. Не знам дали знаете от историята на 50-та църква, е имало един такъв случай, един пастир е спрял едно, брат Димитър може би знае, историята е такава, спира едно погребение, стойте, ще го възкресим.
Викали, ама умрелия не стал. И това е станало причина. Маса перисати християни да се съвласат от този случай. Ако имаш откровение, иди действай. Но не може. На своя глава ще възкресяваме мъртви. Не може. И тая сестра, убедете я, че това няма да стане. Тя е 40 дни в гроба. Плата е свършила. И по-надолу Исус пита учениците, какво говорят за нас човеците? Ето и за нас говорят, че сме мошеници и шарлатани. Па други казват, че искат от нас да възкресяваме мъртви. Какво говорят човеците? Кои сме ние? Кой е Исус? Едни казват, че си Илия, друг, че си пророците, един от пророците, а вие, ти си Христос. Достатъчно. И точно от тогава Господ започна да им говори открито, че Той ще пострада, ще бъде предаден. От кого? От книжниците, фарисеите, стареите, всички тия, които държаха на техното мнение, че те знаят, че те всичко знаят. И извършиха това престъпление, но всичко това стана, за да се сбъдне писание. Че това ще стане и че Той ще бъде убит и на третия ден ще възкръсне. Но ето Петър мисли за земните неща и казва, Господи, това никак няма да се случи. А Исус, като се обърна, погледна учениците, сгълца Петър и рече, махни се от мене, Сатана, защото мислиш не за това, що е Божие, а що е човече. Не мислим ли ние, 90% от мислите ни не са ли свързани с човешки работи? С човешки работи. А Господ иска да мислим за Божиите неща, за Божиите работи. Как да мислим за Божиите работи, ако не четем Божието Слово? Как да мислим? Ако нямаме време да отворим Библията и да прочетем една-две глави от Библията. Защо? Защото има много съблазни, за които сме вързани. Една от тях е телевизията, сериалите. Какво станало в Турската империя? Дали е така, дали не е, не знам. Но като гледаш този филм и лягаш да спиш и почваш да си мислиш за тия султани там и за тия интриги, и така нататък. Дадаха ми една книга, ми подариха Свети император Николай II. И в тази книга пише, че трябва да се молиме на Свети Николай, руски император. А сега в интернет са пуснали, че този Николай, когото ние всички знаем и сме учили, от историята, че е бил разстрелян, убит заедно четирите си дъщери и сина си Алексей и жена му и той самия. Сега в интернет излиза информация, че всички са били живи и че всичко това е скълъпена история. И че той и децата му и сина му Алексей е възпитаван от дете, за да стане министър-председател на Съветския съюз. Алексей Косигин. И ние четеме тази книга и говориме и се видим, знае там, даже пише от там тази книга, че като ги убили, ги сварили и ги изяли. Вие и тия книги ми ги подарявате и ми се сърдите, че и ви казваме да се горят и да се фърлят. Да се горят, това е за буклука. Разберете ми. С какво си пълниме главите? Леле, какви зверове! Да изядат императора, да го обарат и да го изядат.
Какво пълниме главите си? С неща, които... Ама знаеш ли еди къде си, какво станал? Не знам. Ама брат Петър, ти не вярваш ли, че там има един камък в Долни Богров и той расте, бе? Абе, расте камъка, бе. И хората се трупат и ходят това рулетките да мерят камъка как расте. Ама това ли е най-важното? Това ли е великото дело, което... Това, че Господ ни е намерил, това, че Господ ни е призвал, това, че Господ ни е дал уверен, че са ни простени греховете, това, че ни обещава, че ще имаме вечен живот, това не е толкова важно. Важно е камъка в Долни Богров, че растел камък. Какви са тия чудеса? Чудесата на Антихриста. Такива чудеса ще ви върши. И все по-големи чудеса. Ще сваля огън от небето. Ще върши големи чудеса. И народа ще ахва. И ще се чуди какво става. И ще си мисли, че той е... че той е Месията. С няколко сестри, Марето нема ли и нея тука, вече ходихме в Йерусалим, в Израел. Но чета там едно откровение на един светия дадено, че в последно време катастрофално земетресение ще разруши целия Йерусалим. И там джамията ще се срине до земята. 7000 души ще загинат в Йерусалим. Това го пише в Библията. Моля? Това ще го пише в Библията. Така ще стане. Защото казвам ви това, дали аз два пъти ходих в Израел, благодаря на дарителите, които ми платиха. Но преди да отида в Израел, сънувах сън. Аз се намирах тогава в Египет, че съм на брега на реката Нил, от пустинята идва една бяла точка, приближава, застава пред мен и виждам Господ Исус Христос в бели дрехи. Бела такава роба. Той посочи реката и каза, прегради реката. И аз започвах да града. И като фърлих един-два камъка и като се обърнах, мост пред реката. И той ми каза така, тръгвай. И ние отидахме в Йерусалим с него и влезнахме в храма. И той каза, Никодиме, донеси светлина от храма. Бехме в едно светло помещение. Исус седна там на един стол до една маса, аз стоя до него. Той каза, Никодиме, донеси светлина от храма. И той донесе един еврейски такъв свещник. Нали виждали се? Запален, гори. И като влезна светлината, в стаята стана тъм, стана мрачно. Разбирате ли? Много сме въодушевени, обичаме ги братята евреи, но това, което там се проповядва е тъмнина, разберете. Не го слушайте, Станислав и други, които гърмат, че там Израел вече е станал християнски. Не е станал християнски. Евреите ще се поклонат на Антихриста. Не всички. От друга страна, никога не забравяйте, че първата църква е от евреи. Първата църква е от евреи. Че апостолите са евреи, че Исус е евреи, че Дева Мария е еврейка, че Мария Магдалина е еврейка. Евреи. Оттам започна християнството. И каква е разликата, няма разлика в Новия Завет. Няма юдей, няма грък. Няма вече. Има християни. Има християни. Това е истина. И не се въодушевявайте и да мислите, че като отидете сега там в Йерусалим, идете, вижте това, даже обиколете, дай Боже да обиколите тия места, където Исус се е родил, където е проповядал. Генисаретско езеро, къде е било? Това е чудесно, защото тук го има в Евангелие. Обаче не се въодушевявайте, не мислете, че Исус е там сега в момента. Не е там. Там има друг дух. Там е духа на този свят. Там са парите. Там са
има там една сграда, за която каза екскурзоводката, че цялата е пълна с скъпоценни камъни. От целия свят трупат вътре в тази сграда. И с тия скъпоценни камъни от целия свят ще украсяват бъдещия храм. Доколко ще го украсят, какво ще стане, не знаем. Но ние трябва да търсиме не това, което е тук на земята, а това, което е горе на небесата. Наистина, хубаво е. Усетих помазание, присъствие, когато коленичих там на камъка, на който Исус се е молил в Гециманската градина. И седнах там, коленичих и да се моля, усетих помазание и присъствие. Когато го сваляха, сваляли от кръста, има една плоча, където са го побивали. Коленичих там, помолих се, усещам присъствие и помазание. Истина, там е Голгота, там е Витле, там се е родил. Но искам това да знаете, че трябва да мислим за небесните места повече, отколкото за земя. Отколкото за тия, които са на земята. За да не изпаднеме в това състояние на апостол Петър, да ни гълчи Господ и да каже, махай се от мене, защото мислиш за това, що е човеческо и не те интересува Божие. А ние трябва повече да мислим и за Божиите неща. И ето тук предупреждава нас и всички останали, който иска да върви след мене, нека се отрече от себе си, да вземе кръста си и ме последва. Нека се отрече от собственото си мнение. Той е сън, който го сънувах, нали, повтарям за тия, които закъснях. Сънувах, че се намирам в една зала, дълга зала, дълга маса, насядали са, около нея много мъже, масата е празна, имам знанието, че това са академици и професори. Учени хора. Учени хора. И един от тях почва да говори и казва: когато съм мислил, че моето мнение е най-меродавното и съм искал да го наложа на другите, винаги съм грешил. И тогава, нали забравих да ви кажа, ние влезнахме с баща ми. Аз вярвам, че това е Господ, това е Бог. И когато той казва това, баща ми казва: фанатик, фанатик, мисли, че това, което знае академика, това е истина, а то не е истина. И всички тия професори и академици седеха на празна яса, на празна маса. Защото всички те знаят, знаят, много знаят. И сега това, което брат Ради е сънувал, мисля, че един от този, тия духове, ние да се занимаваме с земните, с земните науки. С земните науки. Да мислим и за това, което е човеческо. Да ми измени този брат, нали, писал ми е там по скайпа, че ние трябва да вземем и тия работи, какво казал той учен, какво казал он е учен. Аз не искам да се занимавам с тия работи. Защото си имам Божие Слово. Това Божие Слово е продиктувано от Святия Божи Дух. И в това Слово е записано как Бог сътвори Вселената. И това аз вярвам. А какво казал Опарин, какво казал там, кой беше, който и да е, нали, това си е негова работа. Но какво представляват всичките тия и Дарвин, и Опарин, и други велики човеци, малки човечета, мънички човечета пред Бога. И когато ние се занимаваме с тях, ние не мислим за небесните неща, ние мислим за човешките неща. Какво казал той е учен, какво казал он е учен. И ако той учен е казал нещо в потвърждение на Библията, слушам. Слушам. А ако говори нещо против Библията, не искам да го слушам. Това, може би, ще кажете, пак е фанатизъм, нали? Но това
означава да бъдеме верни на Господ. А не да се люшкаме и да се колебаваме. Еди, кой си сега, знаете ли, че са открили? Открили, показаха една пета. И там в пета та завит един пирон. От тия квадратните, цигански пирони там, нали? Ковани. И телевизията показва петата за бит. Намерили са петата на Исус Христос. И ми се обажда един брат, полковник от Държавна сигурност. Полковник е, брат Петре, научи ли бе? Какво бе, брат? Ма намерили си костите на Исус Христос. Абе, Сашо, как ще намерят костите на Исус, бе? Исус го нема тук на земята. Исус е възкръснал. Е, верно, вика, бе, верно. Верно, че е възкръснал. Вие разбирате ли, християни, къде отиваме, ако верваме, че това е крака на Исус Христос? Защо? Защото даваме ума си на земни неща. Интересуват ни земните неща, интересува ни славата на този свят и славата и на тая църква, земната. А Господ казва, тая църква е каква? Тая църква е Изавел. Земната църква е станала Изавел. Земната църква преводейства с комунисти, с държавна сигурност, с масони, с не знам какви. Какво прави прелюбодейство? Ама това е земната църква. Обаче има една небесна църква. И във всяка деноминация, православна, католическа, баптистка, методистка, има от другата църква. И ние трябва да бъдем, и кои ще бъдат от другата, които не мислят за земната слава, а мислят за небето, мислят за небесната слава. А кога ще мислим? Като четеме Божието Слово, като учиме на Исус Псалтира, като четеме житията на светиите. Тогава ще мислиме за небесните места. Иначе ще мислим за земните и ще се препираме и ще се хвалиме с човеци. Ще се хвалим човеци. Познаваш ли еди кой си пастир? Познаваш ли еди кой си проповедник? И колкото го познаваш? Какво като го познаваш? Какво станал си по-духовен? Трябва да се отречем от себе си и да вземеме кръста си и да го последваме. Казвал съм го много пъти, то е сън. Сънувах, че вървиме надолу към Марци, има едно манастир, че Света Троица се казва, и там от манастирчето започва един грамаден светеж град, ограден с много високи бели стени и вътре се вижда, че свети града. Обаче има една голяма железна порта и на тая железна порта има един процеп и всеки, който идваше отдолу по пътеката, носеше по един кръст. И когато аз стигнах там до вратата, свалих кръста си, мушна го там в процепа, те ми вземаха кръста и отгоре нещо штракна и в ръцете ми падна едно такова картонче. Е толкова голямо картонче. И на него пише пропуск за небесното царство. Пропуск за небесното царство. Какво значи това? Ако не си носи кръста, няма да получим пропуск. И идва един брат от Бургас. Идва дома. А, впрочем, се не продължава. Виждам го, той е брат, че се лута там около вратата и вика, абе брат Петре, абе аз нямам кръст. Къде ти е кръста, бе братко? Ами нямам, бе, загубай го. Ма как ще си загубиш кръста, бе? Как ще си загубиш кръста? Нямам го. Идва този брат сутринта и казва, брат Петре, аз отивам днеска на развод, ще се развеждам. Защо бе брат, защо се развеждаш? Нали твоята жена е християнка?
А вика християнка, ама ми казаха едни хора, че се видели, вика там в една градина, се целува, вика с друг мъж. Абе, как можеш за тази глупост да ходиш да се развеждаш? Ми това може да е бил братовчети, някой Вуйчо, Чичо да е целува. Не, не, отивам и се развежда. Отиде и се развежда. Нема кръст. За кръст си е кръст. Нали? Има заварани положения. Обаче Господ предупреждава. Не си захвърляйте кръстовете. Не си захвърляйте кръстовете. Един ден посетих Адвентната църква. Беше болен Димитър Мишев. Той го познава, брати. Имаше едно откровение, ако от всички деноминации се намерят хора, които да се помолят за Димитър Мишев, Господ ще го изцели. Беше болен от рак. И ние тръгнахме от църква на църква. Отидахме при баптисти, ще се молим. Отидаме при тия конгрешани, ще се молим. Отидаме, защото той беше към конгрешанския. Отидаме на доктор Лонг, ще се молим. Отидаме при Пенсията на църква. О, разбира се, се молим. Отидаме при Православната църква един човек. Да, разбира се, ще се молим. Отидаме при католиците, ще се молим. И накрая отидаме при адвентистите. Един човек е болен, нали? Имаме едно такова откровение, че ако всички деноминации се намерят хора да се помолят за него, Бог ще го изцели. Нали, това бех там на службата, извикахме там в канцеларията, към имам такъв и такъв проблем. Вижте сега, брат, този човек не е член на нашата църква. Ние не можем да се молим за него. Той може да е враг на адвентното учение. Абе, нищо викам и да е враг, Исус казва, молете се за враговете си, за да бъдете съвършени. Така Исус казва, 5 глава, Матея, молете се за враговете. Виж какво, това, което казва Исус е казал, е много благородно. Но ние си имаме устав. И в нашия устав е записано, че се молиме само за наши членове на нашата църква. И тия хора се молят само за техни члени. И говорихме там, те се разпалиха, доказват, цитират, а знаят много от това. И ме поканиха другата събота да отида пак при тях да си поговорим. И аз сънувам сън, петък срещу събота, че носа един кръст. Кръстът е ние такива толкова дебели чамови летви и може би е толкова голем кръст. Колкото, ама лек, така на кръва го носа. И върва пеша с кръста и стигнах до там, Мадрид. Та пресечка има на Мадрид, беше там на времето. Как се казваш тази улица? Не си спомням църквата, където е. И там нагъла, викам, трябва да ходя сега да се разправям с тия пастири. Какво ще има да ходя да се разправям с тях? И я да си отида на зъбчето, има младежко, там да си попееме и да си посвириме. Къде ще ходя да се разправям с тях? Сложих кръста на тротуара и като го ритнах така и той отиде, мина през улицата, отиде на другия тротуар и аз си отидах да си пееме и да славиме Бога. Какво направих? Ами Господ е искал там да ме употреби между тия хора. Той е искал да ме употреби. Но там е неприятното. И аз кой избирам? Приятното. И когато избираме приятното, какво избираме? Удоволствие. А какво е удоволствие? Широкия път. Широкия път. Тесният път е трудности. Питайте некоя алпинист. Попитайте некоя алпинист. Изпитваш ли трудности? Не, никакви трудности. Не се изкачва. Не се изкачва. Може да се басирате, че е седнал и почива. Не се изкачва.
Ако искаме да вървим по тесната пътека, трябва да минаваме през трудности. През трудности. Търсим ли в църквата удоволствията? Въпреки, че сме в църквата, вървиме по широкия път. Вървиме по широкия път. И затова Бог допуска трудности в живота ни, за да ни държи близко до себе си. И оние, които са минали през трудности, през огнени изпитания и са устояли до край, ще видят разликата между тия, които са търсили удоволствията и тия, на които Бог не им е разрешил толкова удоволствие. Тогава ще се види разлика. Сега ние не може да я видим. Но ако захвърляме кръста си и казваме, не мога да гледам баща ми, не мога да се занимава с майка ми, не мога да се занимава с жена ми, не мога това мъж да го търпа, хвърляме си кръста. Не мога да ходя на църква, не мога да се моля, не мога това и не мога онова, защото нямам време. Ама времето ще изтече и Господ ни е дал време. И това време е всеки ден. Ще даваме отговор. Като този академик, който каза, като се връщам назад и си спомням живота, намирам, че там трябваше да отида на църква, там трябваше да се моля, там трябваше да посетя болен, там трябваше да нахрана гладния. Но аз го отминах и аз ги изповядам тия неща, защото не съм ги правил и Господ ме е засрамвал. Засрамвал ме е чрез иноверци. Бех в Египет. Един мъж лежи на тротуара и пъшка. И аз минах по края него като левитина и свещеник. Погледам и викам, бре, и този човек, кой е закъсал. И го отминах. После се сетих, като се пребрах в хотела, абе, можех да му взема една оранжада или една кола, да му дам на този човек нещо да пили. Защо го отминах? На другия ден минавам оттам с колата на търговския нещо, я поправях и ходих до пирамидите да я пробвам и колата точно там спре, дето бе, дето лежеше точно. Спре и не мърда. Не иска да мърда. Вър, не мога да запали. Акумулатора свършил. Тигнах капака, идва едно дете. И ми сочи делкото и вика, ена. Викам, бега от тука, ена. Ена на арабски, значи тука. Той пак се завърти, пак сочи делкото, ена. И изчезна. И по едно време пак тича и води един мъж. Мъжа носи един акумулатор и два кабела на врата. Сложи ги там на скалника. Ама аз през това време дигнах капачето на телкото и видях там, че има 50 хамсин, се казва, един вятър, който духа 50 дни в годината от пустинята и прави всичко на прах и пепел. Прозорци до грама е както сега модерно. И въпреки като едеш, ти хруска пепел в устата. И тия, за да не се повреди телкото, сложили отгоре една ламаринка и тя се разместила, тала на късо и акумулатора загинал. Изтощен. Могло е да се сложи такава капачка, но от пластмаса, защо ламарина? Запалих аз и бъркам да им плаща на тези. Не. И питам детето, а в Египет на християните викат Месия. Месия ли са? Месия, но мюсюлмани. И търкам да дам там някакви пари на бащата, той вика, не, правиме го заради Аллах. Мюсюлмани. Аз минах по техния човек, заобиколих го
и се пребрах. И му дадох една, там, една вода. А той дойде с акуматора, помогна ми, запали и аз се пребрах. Кой извърши Божията воля? Аз християнина или той мюсулманин? И Саша ми се обади пак някой. Ей, няма да даваш такива примери с мюсулмани. Тук не е арабския свят. Ще давам, за да се научим. Да се научим. Разбирате ли? Защо не го правим? Ми защото не сме си вземали кръста както трябва. И каква полза за човека, ако придобие целия свят, а повреди на душата. Знаете, майка Тереза, една католическа монахина, казва: дявола владее човеците с демона на сребролюбието и ги владее само с една дума. И тази дума се казва още. Още печелих 1000, още 1 милион, още 100 милиона, още 1 милиард, още, още. И ако спечелим и целия свят, а навредим на душата си, какво ще ни ползва? Знам, че това е там пастира на 50-та църква в Горна Оряховица им казал: нема да ходите при Петър Велев. Той храни хората с много твърда храна. За някои хора тази храна е много твърда. И за мен също, за всички нас. Да внимаваме, да не се обличаме. Това не значи, че трябва да легнем по крушата и да чакаме да падне круша, да се не яде. Трябва да се трудим. Господ казва, апостол Павел казва, който не иска да яде, не трябва, не иска да работи, не трябва да иска да яде. Защото има хора, които не могат да работят, но искат да работят. Който не иска да работи, и трябва да иска да яде. Мама, меси тате носи, нали знаете, да живее, живее и труда. Едно време ми караха да пееме такива песни и народа беше измислил тая песен. И младежите я пеехме. Тате носи, мама меси, да живее, живее и труда. Обаче, тате си отиде, мама си отиде и сега какво да правим? Да изпеем тази песничка от Иван Вазов. Кой направил е, какво беше? Знаете ли кой номер е? Някой я знае. Ей така, завършва тая глава с още едно предупреждение. Да не се срамуваме от името на Исус. Имайте предвид, от опит ви го казвам, когато са се опитвали да ме подиграват, и аз съм казал, аз съм християнин. Не може да си представите как Господ ме защищава и какви чудеса е вършил около мен. Аз съм християнин. Само толкова. Тие, които напсуваха Бога и Христос, си заминаха, нема ги, не се радва. Обаче, като кажеш, аз съм християнин, Господ те защищава. А, християнин ли? Идва при мен един там формировче. Абе, бъди си християнин, но що казваш, бе, ти антихристи, че те смачкат. Но те ще унищожат, бе. Боре, всички ще обреме. Няма никой да остане на тази земя. Боре, получи инфаркт и умре. Преди 30 години. Няколко дни след заплахата, той иде един човек и казва: утре заминаваме с теб за Чили. Бе, какво Чили, бе? Тук има заповед на партийния там комитетни съвет да ме уволнат на стопанския съвет. Ти ми говориш за Чили. Тръгваш с мен. Кой ме предложи? Аз. Вие не ме познавате. Плохото не те познавам. Аз те предложи.
Бог го върши. И като се връщам от там, Петър Велев, о, това ченге, той да ходи по това време чак до Чили, няма начин да не е от държавна сигурност. И какво да прави? За едни сме от държавна сигурност, не може да се угоди на този народ. За други сме английски шпиони с брат Димитър, оля, майор Никол, вие сте английски и американски шпиони. Какво да правим? Прославяме Бога. Славиме Бога. И какво мислиш ти, какво мислиш, ми пита това Румен Николов. За кое? И за живота ти, бе, човек. Смисъла и съдържанието на моя живот е Христос. Ха-ха-ха-ха! Христос бил смисъл и съдържание на неговия живот. Това е, другар майор, смисъл и съдържание на нашия живот е Господ Исус Христос. И не бива да се срамуваме да го изповядваме пред човеците. Не да им натрапваме нашето мнение за Библията, нашето мнение за Исус, но просто да им казваме и да изповядваме. Аз съм християнка, аз съм християнин. Това нещо ще доведе някой при Исус. Така аз съм повярвал. Така аз съм повярвал. Отивам в Бърно и там един младеж на точно 9 септември. Моите хора там, директора носи плиска коняк, това беше модерно, да всипа чашите там. Ана здраве за българо-моравската дружба. Момчето не пие. А защо бе? Ти сигурно не обичаш българите. А, много ги обичам българите, обаче аз не пия. Защо? Защото съм християн. Ха, че ние всички българи сме християни, бе. Ние сме си християни, ама ще обърнем половинка коняка. И ние сме християни. Ма как така, бе, моето муче? Как така, християнин си, па не пиеш? Еми така, аз съм християнин. За да бъде трезвен, ума ми, Исус каза да бъда буден. Напием се, край с будния ум. Заминава. И така, при друг, там, на друго место. И така, аз съм християнин, той е християнин, он е християнин. Я, чакай бе, какво става бе с мене, толкова много християни в България. Аз ли съм най-умния бе, я да видя на тия църква, да видя какво правят тия християни. Отивам доктор Лонг, влизам вътре, там си събираше Божия църква тогава. Свърши проповедта, такъв обичай беше, че хората се наредиха по стената, около стената, прави и първия почва и си взима здравей и слава на Бога с всички човеци и си излиза из врата. Такъв беше реда. И така хората се опознават един с друг, поздравяват се, благославят се и така си отиват. И по време на молитвата аз гледам, тук наблюдавам какво става и там един до мене казва, не е задължително, вика, да коленичиш. Викам, ето, аз не съм най-важният тук да не коленичиш. Щом всички, цялата църква се молеше на колене. Всичко на колене. Не знам какво съм се помолил. Дали изобщо съм се молил и съм оглеждал хората налево надесно. Но, след службата, има ли видения? Стана една много слабичка сестра и казва, долетяха няколко ангели и казаха, една нова душа се кае, на небето е радостен празник. Може би съм казал, Господи, прости ми грехове. И аз си помисли, е, чак па небето да се занимава с Петър Велев, не съм толкова важен и не го повярвам. Но е било възможно. Небето се радва, че един грешник се кае. Ето, как да доставиме радост на небето? Поканете хората, бе. Не казвам на болен ли вър. Заведете ги на църква, поканете ги. Ела, заповядай, приятелю.
Ела да отидеме на църква, ще направите радостен празник на небето. И сега за песните. Казах ви в хармони, пяли, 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 една тежко болно оздравява. Пейте, когато се съберете. Моля ви се, ето, чувате сега. Един говори, че съм обрал Валентина, съм взимал и златото, среброто и доларите. Друг говори, че не знам какъв съм бил. Не се занимавайте с тази работа. Защо? Защото това е празнословие. Празнословие. Защото некой е казал от светиите, в многото говорене греха е неизбежен. А друг е казал, в многото говорене не може да няма и празнословие. А Господ казва, че за празнословието ще ни съди. И сега аз тази сутрин имах видение, че съм тук на Авона и виждаме там, ето тая страна, тук по пътеката, много сено и такива листа от глухарче, ама изсъхна сено, ето тук има сено. И казвам, леле Господи, на боли на ливада, само шума. Сеното е храна. Овцете обичат сеното и ядат сеното. И когато казах, леле Господи, изведнъж пак ми се дава картината и виждам. Тук един чувал с жито, тук чувал с жито, там два чувала, три чувала с жито. Какво означава това видение? Видение беше, не е сън. Когато говориме много, това, което го приказваме и говориме, ще бъде изпитано. А сеното, дали ще устои на огън? Няма да мога да стои. А другите какво правят? Пълнат чувала с житото. Кое е житото? Божието слово. Запаметяват, четат, внимават, слушат и си пълнат чувала и после горе чувала е пълен с жито. Това мисля, че означава това видение. Може да има и нещо друго. Може да означава нещо друго. Ако имате някакво тълкование, кажете. Сега по 8 глава, ако имате въпроси, питайте, говорете, изказвайте си също така, защото не е служението на един човек в църквата, а казва апостола, имате псалом, имате пророчество, имате говорене на езици, има тълкование, има поучения, има свидетелства и така нататък. Имате думата за въпроси, за пророчества, за откровение, за сънища, за видение, имате дума. За благодарение. Да, благодариме на Бога. И за благодарение. За въпрос. Няма. Аз имам въпрос. Искам още нещо да знаем. Какво? Значи, да знаем още нещо. Значи, доктор Аманиска, нали почина? Леглото е нечисто, да, и осквернено. Но сина й, който извади дрехите от гардероба, да, за да ги приготвя за раздаване, ги служи на леглото. Нищо ме се е трябва, не се бойте. Искам да знам. Не бойте. Добре. Ама имайте съзнанието, че миналия път не говорихме, нищо отвънка не може. Да. Имаме знание, Господ, не се докосвай думата, не пий кръв, не пий какво беше, не яш отдавнено, и така нататък. Другото няма страшно. Защото ги раздадах да не би да не са чисти, затова исках да знам. И сега, ако са били на самото тяло... Не на тялото, той от гардероба ги служи на леглото. Те са в гардероба тия дрехи, не са наши. Ама ги служи на нейното легло, което е нечисто. Нищо бе, не. Добре. Искам да знам.
Еми баща ми умре на това легло и аз сега с това още намерих. Добре, искам да знам. И не съм умрел. Баща ми на това легло, нали, издъхва. Царството небесно. Аз си спа на това легло и не има проблем. Обличам негови дрехи, обличам даже и пижамата му по едно време. Обличах, извинайте, че ми разказвам тия. Не се плашете от това. Но тия дрехи са били на болен човек, от тумори, от рачи, от такива демонични заболявания. Не ги обличайте. Не сте толкова закъсани. Не сте толкова закъсани за тия дрехи. Дайте ги тия дрехи на някои хора, които са наистина голи, наистина боси, да се облечат. Пазете се от тия неща, защото това нещо ни натоварва. Но, казва ми, че идват между другото, при мен е някои сестри или брати и казва, тех много притеснен, много натоварен. Дойдох тук, поговорихме си и всичко изчезна. Между другите и Димчо. Поднапрегнат съм в работа, дойда тук, вика, отдъхна малко, пие една вода и нещо става. Твой апартамент има нещо, вика, което укротява нещата. Нема нищо. Моя апартамент, стени, легла, маси и столове. И това е. Обаче ти идваш с това, с тая мисъл, че идваш да поговорим за Господ, да говорим за вярата. И като говорим, какво става? Еми Исус е там. Ами вие дома, като си отидете, не говорите ли за Исус? Говорим. Ели си говорите само за манчите и за работа? Еми нема кой Исус там в манчите. Говорете си за Бога, за Исус и Той е там в дома ви. И Той е в дома ви. Но Той е верен, Той не може да лъже. Той казва, където двама и трима са събрани в Моето име, аз съм там. И сега, православна църква ли е, католическа ли е, методистка ли е, каква ще е? Говори ли си за Исус? Чете ли си Неговото Слово? Проповядва ли си Евангелие? Там е Исус. Не, Той е само при нас. Не е при вас само. Той е навсякъде. Изпълва цялата Вселена. Добре, има ли въпрос? Брат Христо има въпрос, ама се притеснява. Казвай, казвай, брат. Чакайте да... Има време. Да ме пререда някой. Искам само да споделя, нали, не налагам това мнение, е този 35 стих. Защото който иска да спаси душата си, аз не мога да се спаси душата, Господ ми спася душата, но ако повярвам в него, ще я погуби. Сега това ще я погуби, аз така го разбирам, че ако почвам да угажам на душата си с ядене, пиене, с земни неща, с притежания, и ако се въздържам от тия неща, погубвам душата си. Защото иска да спаси душата ще си, я погуби. Ще я погуби. А който погуби душата си заради мене и Евангелието... А който се въздържа от тия земни неща... Той ще я... Еми ви сега, душевното трябва да разберем разликата между духовно и душевно. За съжаление, някои братя, даже мои приятели, проповядваха, че човек се състои само от тяло и душа. Ама не е така. Има и дух. Духовният човек разбира духовните неща. Душевният не може да ги разбере, дори да иска. Дори да иска душевният човек. Всички човеци имат души. И зверовете имат души. И зверовете. Обаче духовният човек разбира нещата духовно. Който иска да спаси душевното на този въпрос. Който иска да спаси душевното в тебе, в себе си. И занемарява духовното. Какво е душевното? Да ядеш, да пиеш, удоволствие, да гледаш. Да си угажа на душата. И с една дума да търсиш удоволствие, ти да си угажаш. Други думи,
Оня човек, който цял живот си угажда, ще си загуби душата. Който си угажда. Има хора, които казва, аз не мога без цигара, аз не мога без чашка гроздо, аз не мога без биричка, аз не мога, какво значи? Защо не може? Той е вързан. Той се угажда на духа, наречен чревоугодие. Православни някои богослови твърдат, че и чревоугодие, то е непростим грех. Аз не съм много съгласен, ама кой ме пита мен? Защото чревоугодието води към други пороци. Да мислим само какво да ядеме, какво да пиеме, какви вкусоти да измислиме. А може много простичко, от опит ви го казвам. Една глава лук, като я печа малко на котлона, ама толкова ми е сладка, с едно крашниче хляб. Предпочитам ги пред пържолите и кебапчето. И малко шарена сол. Шарена сол горе. Може и малко шарена сол. Може и малко червен пипер и малко олия. И по същия начин. Сладко ми. Не помните ли вие, като сте били децата? Какво беше? Хляб, оливия и червен пипер. Вкусно ти. Обаче специални ястия, специални печени прасета, специални... Кой беше Дуайтвуд или беше кой там един голем евангелизатор в Америка, имало голямо тържество. Голем такъв събор ли не, а сега как им казвам, голема конференция. И като отида той на тази конференция, на едно поле с едни огромни шатри, минава богослужението и отвънка се въртат чевернета, печени прасета. И го помоли той да благослови храната. И той викнал и казал, Господи, 2000 години не се научихме тия прасета, които ти ги забрани на евреите, ние па толкова много да ги обичат. Ама моля ти се, благослови ги и тия мои брата и сестри. Ама много им се ядат печени прасета, моля те благослови. И Господ ги благославя, разбира се, печените прасета. Обаче, ако мислиме само за печени прасета, ще навредим на душите. Ще навредим. Ако мислим само за ядене, пиене, удоволствие, къде, какво, да намерим някакво удоволствие, ще навредим на душите. Ако мислим за духовните неща и загубим тия благини, нали, загубиме тия блага, ще намерим душите си и ще спасим душите. Така че, ако загубите нещо, радвайте се. Аз съм го изживял, когато ми откраднаха това монитора и лаптоп. Сядам в стаята, вратата е разбита, нема монитор, нема лаптоп, нема някакви пари са вземали там. И изведнъж ме изпълни такава радост, като казах, Господ даде, Господ взе. Да бъде името Господне благословено. Изпълни ме радост. Загубил съм ги. Намериха си други. Обаче, ако почне да кълнеш, това, който ги е вземал, да му изсъхнат ръцете, какво ще стане? Какво става? Загуба си душата. Ставаш убиец. Ставаш убиец. Заради земни придобивки. Или къща вземали. Нима земали. Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословено. Научете се, когато губите, да благодарите на Бога, че ще си намерите душите. Научете се, когато губите нещо, да се радвате, защото ще намерите душите. Ако почнете да кълнете, ще ги загубите. Давай, брат Христо. Дали, само това, като говореше, си спомних, има един стих, който казва така, че
Законът и пророците бяха до Йоанна Кръстител, оттам насетне Божието царство на сила се грабва. Да. Смисъл такъв, че да умъртяваме душевното, трябва да се насилваме, за да може да спечелиме небесното. Дали има някаква връзка там по-далече? Ами не знам как да го умъртяваме. То не трябва. Ами живете си живота, бъдете естествени, не се правете на големи светци. Защото има хора, които казват, аз много постя. Аз ям само леп и сол. Аз седи какво. И нищо не има да спечели. Защо? Защото търсиш да те похвали. Яш леп и сол и благодари на Бога, че имаш леп и сол. Така казва свети Иван Рилски. Той, не, свети този Неофит Рилски. Той го е правил там. Като имаме хляба и облеклото, да благодарим на Бога. А той го е правил. Като имаме хлеб и сол, да благодарим на Бога. Да благодарим на Бога. И да сме доволни. Да бъдем доволни. Като сме доволни, ни изпълва Божието присъствие, Божията благодат, която благодариме. Обаче дали благодариме? Дали благодариме? Евангелските християни, когато седнат да се хранат, благодарят на Бога за храната и се молят, Боже, благослови, освети храната. И един брат имал видение, че имал видение, че един ангел и един дявол се препират за неговата душа. И той се върнал от нивата, седнал на трапезата, нахвърлил се, почнал да яде и дявол казал на ангел, ето твой християнин, защо не се помоли за храната, Бог да я благослови. Еми, той е много гладен и много такъв изсмущен и много гладен, гледа да го оправдае. Наел се хубаво християнина и се отместил и дявола пак казал на ангел, е сега гладен ли е, та не благодари за храната. Гладен ли? Благодариме ли или се отместиме и забравяме да благодарим? А редно и да благодарим. Благодаря ти, че ме нахрани с земните си блага. Благодаря ти. Това иска Господ. Едно, мерси, благодаря ти. Толкова е лесно и ефтино, а толкова много се цени благодарението. Казвай, брат. Тук не искам, брат Петър, да влизам в противоречие с твоите думи, ти говориш, тесния път е трудности. Изпитал, тесния път, който Господ трудности, да, е трудности. Изпитал съм го. Обаче, тук има едни думи на Господ Исус Христос, които така ме окоръжават. Той каза, моето иго е благо и моето бреме е леко. И с тези думи, като го използвам, значи, така си мисля, не? Да. Но объркам, тия трудности ще ги мина по-лесно. Ама има условия, брат. Добре, брат. Знаеш какво условие? Защото съм кротък и смирен. Трябва да бъдеш кротък и смирен, за да ти е лесно. Има. Ако си буен и не си смирен, няма да ти е лесно. Има условия. Имат ли един стих? Те са свързани. Казва, вземете моето иго и моето бреме. И след това какво продължава? Не свършва до тук. Защото игото ми е благо. И бремето ми е леко. Леко. И съм какво? Смирен на сърце. Значи, не четирете само кръстничеството. Саде, половинки стихове взимаме и казваме, бе. Върме. Добре, така е. Защо? Има условия. Вземете моето иго, обаче има условия. Защото съм кротък и смирен. И на кроткия и смирения човек му е леко иго. Каквото и да го товарят, каквото и да му говорят, ти си такъв, ти си инакъв, ти си не знам какъв, на него му е леко, защото е смирен. И да, такъв съм, и такъв съм, и такъв съм. А на това, който е горделин, какво си казва? Ти ли ще ми кажеш? Ти ли ще ми кажеш? Не съм такъв. И готово, и загубваш всичко. Какво разбираш под иго? Иго ли? Ерем,
който впене и боловете, един от ляво и от дясно. Христос иска да се тръгнеш с него. Той от една страна и от другата. Друг на ти няма. Христос иска заедно с тебе да върви и ти да вървиш с него. А товара? Това е игото. А времето? Времето. Това е. Да вървиш, да допаваш. И само да довърша. Да. Само да довърша. По този въпрос. Да. Защото също е контекст, а заповедите му не са тежки. Това е Светия Дух, че не са по-стоял. А заповедите от тях пак в връзка с това. Когато кротък и смирен човек... Заповедите не са тежки, когато сме с него, защото той ги носи. Но, ето една заповед, аз го давам често това пример, на Исус към Евгений Босилков. Евгений, трябва да отидеш в България и да умреш за името. Лека ли е тази заповед? Не, кажи, брат. За мен е тежка. А за него, той дойде в България и умре за Христовото име. Трябва да отидеш в България и да умреш за името. Така че, според Господ знае кой колко може. Аз не искам да ми каже Господ, иди сега в Египет да умреш за името. Защото мисля, че няма да се справя. Но ако ми даде сила, ще се справя, вярвам. Но не искам. Ако той ми каже, тогава ще отида. А да искаш да ставаш мъченик, това вече е грешка. Нема да можеш да се справиш. Нема да можеш да се справиш. Ето, апостол Павел. Аз, Петър. И в затвора, и в тъмница ще отида, и на смърт ще отида. Да, ето, ти си. И ти какво стана? Отдърпна се Господ и видя какво представлява. Какво представлява плътта? Ето вас сме всички ние. Немощ. Немощ на плът. Обаче тази немощ на плът, когато се обие в Божия дух, тогава се вършат и чудеса. Тогава и хората не ги интересува, че ще умрат и че ще ги убият заради Христа. Това е сигурен пабелех, че отиват направо в небето. Направо отиват в небето. Но не трябва да искаме такива тежести. Защо? Защото Исус казва молитвата, Отче наш, и не веди ни в изкушения. А да искаш такива неща, значи изкушаваш Бога. И няма да ги издържиш и ще се провалиш, ако искаш такива. Свидетел съм църквата Бачокиров, когато пастир Русинов се помоли и каза: Господи, прати ни изпитания, изпитай ни да станеме не знам колко бели. И като ги прати Господ изпитания, те като се скараха и се сбиха и не издържаха изпитания. Не ги издържаха. Скараха се, намразиха се. И те не виждаха, че какво е това, прати ни. Исус казва, не види ни в изкушение ние, прати ни изкушение, прати ни ние да се покажем колко сме велики. Ама ще ни прати Господ и ще видим, че нищо не струва. Добре, казвай. Брат Тодор, по този въпрос. По този въпрос. Не знам. Ами предлага ни Господ единствено и най-лекото бреме и най-лекото ви, неговото ви, което води към Царството Небесно. Всичко останало е, освен че е товар, ние често си мислим, а то лукавя така ги върти нещата, да се заблуждаваме, че това е удоволствие и друго. Това, огромен товар, светския товар, а той ни предлага най-лекото и най-лекия кръст. Това е, ако искам. Има една приказка, нали, че некои е казал: Господи, моля ти се, много ми е тежък кръста. И аз знам сега, че на сестра Розалия кръста е толкова тежък, че аз не знам дали мога да го понеса. И некои от вас дали ще мога да го понеса. Тежък кръст. Стоман. И той сънувал сън, че отива в един склад за кръстове. И Господ го пита: избери си един кръст. И той гледал тоя, он е дигал, тоя му тежък, он е му неудобен. И каза: е, това се го избира. И той каза: ами човече, точно това е твоя кръст. Аз съм ти дал точно твоя кръст. Друг пък казал: Господи, абе много ми е
тежък кръста. Може ли малко да отрежеш от него? Малко да ми намалиш този тежък кръст. И Господ му дал сън, че носи кръста и казал: Господи, отрежи малко. И той вземал една бичка, отрезал един метър от кръста и казал: носи. Носи той кръста, обаче трябва да минат през една река. И хората слагат кръстовете върху реката, минават си от другата страна и се спасяват. Той слага неговия кръст, а един метър не стига. Сложи кръста, той потава водата. Господи, съжалявам, че исках да ви отрежа кръста. Това, което ти е дал Господ, знае, че можеш да го понесеш. Нали? Аз сънувах сън, когато катерех планината, че казвам: не мога вече, не мога, Господи, не мога. А той ме гледа така сериозно и вика: а аз знам, че можеш. А аз знам, че можеш. Той знае какво ние можем и какво не можем. Ти казваш: не мога, ама аз знам, че можеш. Въпреки, че може да ти е трудно. Защо? Защото като сме с Господ, Той променя нещата. Най-трудното може да стане най-лекно. И още един пример за един кръст, където някой се оплаквал: Господи, много ми е тежък кръста, много ми е тежък кръста, моля ти се, не мога да изкача Голгота. И сънувал съм, че носи си кръста, но като се огледал, Исус носи и него и кръста. И него и кръста му го качил на гърба си и го носи. Господ ни носи. Е, верно е, има хора с по-тежки страдания по този свят, но пък заслужава си да бъдем там, където е бил Господ Исус Христос преди сътворението на света. Да бъдем там при цялата вечност и да гледаме Неговата слава, и да гледаме светиите, и да гледаме пророците, да гледаме апостолите, да ги виждаме, да общуваме с тях. Хората се радват, като казват: ей, аз познавам еди кой си, колкото го познаваш. В рейса се заговорихме с Сашо Костов, Памфана, един подборист. Той при мен работеше там. И той: о, Пеше, какво правиш? И после ние там хората от квартал: абе, ти откъде го познаш това? Кой бе? Абе, Фанфана. Абе, какво бе? Какъв е това? Ти знаеш кой е Фанфана? А той е най-големият футболист в Левски. Ма къв ритни топковец бе, Фанфана. Знам кой е, защото при мен работеше. Какво като го познаваш? Ей, аз познавам Петър Велев. Ей, какво като ме познаваш? Нищо. Нищо. Ама ако кажеш: аз познавам Господ, и ако Господ каже: аз те познавам, аз те познавам, и обратно: аз не познах Господ през целия си живот, и Исус ти каже: не те познавам. Какво? Страшно е. Ако кажа в съдния ден: ама Господи, аз проповядах на Олина Рилада, ама аз седех на първия ред, мога да си седел и на втория, не те познавам. Затова е важно Господ да ни познае. Той позна своите си, а и ние да го познаваме добре. Когато Господ ми каза: излез и говори на този народ, и аз казах: Господи, моля ти се, нека брат Никифор да говори. Не Никифор, ти ще говори. Нека брат Георги Папазов, не Георги, ти ще говори. Нека брат Георги от Баптистката църква, не, ти ще говори. И аз тогава излих: Господи, защо аз трябва да говоря? И чух глас от небето: защото ти добре ме познаваш. Аз мислих, че не го познавам. Аз мисля, че по това време, току-що бех повярвал, не го познавам. А той казва, че аз добре го познавам и затова трябва да говоря. И така, че ония, които говорят, трябва да познават Господ. Да го познават. А не да тичаме: завършил еди коя си семинария в Америка.
идва тук и говори просперитети и говори за душевните неща, да си търсим удоволствията, да се радваме на богатствата, да се радваме на яденето и пиенето и вече има и такива църкви в България. Нали, обясниха ми какво правят, да не ги казвам къде са. 50-ти църкви. 10 минути проповед. След проповедта трапеза. Ядене, пиене, хубаво, свидетелство. След яденето кафе. Ей, по какво се различава от ресторанта църквата? По 10 минути проповед. 10 минути проповед. Добре, брат Христо казва и другите въпроси. За проповед приключих, сега ще се молим. Има заповед да изповедаме греховете си. Фактите. Преди време ми срезаха една гума на колата и аз, понеже този блок, който живея някъде 300-400 души, има двама или трима, които не ме обичат. И аз си помислих, не съм го видял, че еди кой сама, се молих ви към Господи, прощавам му и го забравих кога бил. Обаче сега, преди две седмици, пак ми срезаха едната гума. И сега вече се замислих. За да позволява Господ това нещо, има нещо. И си спомних, брат Петре, че преди сигурно 40 години като механик откраднах, т.е. чрез шашми, 4 гуми, правих разни там шашми с снабдител, аз съм си виновен, за личната кола на баща ми. Откраднах ги. Част. И да. И сега къде си тия част? Нема тя и колата, нема и гумите замина. Ги няма, всичко замина. Обаче грехът стои. И сега една по една гумите дявол да ги изисква. И затова аз го изповедам този грех и моля всемогъщия милостив Бог да ми прости и да спрат да ми режат гумите. Ами, вися, може да ти режат гумите, ако спираш на някое место, където той си мисли, че е неговото. Е, така беше последния път, понеже беше късно, моето место пък е заето и аз спрях там близо пред един друг блок, така малко напреко и сутринта, оп, едната гума, но това са подробно се върне. Въпросът е, че аз изповявам греха и моля Господ да ми прости и да ме защити повече. Да, ми очистен си, не бой. А тук съм поставил бележка с други проблеми здравословни, така като изповедам това нещо, да ми припомни да се решат и другите проблеми, защото докато сме тази земя, по-добре сме здрави и силни, за да може да работим за Господ, отколкото да сме болни. Е, да, съгласен. Ами, брат Димитър каза, за да бъдете здрави, молете си за болните и ще бъдете здрави. Амин. Това е един... Кажи, сестра. Преди няколко сутрини, не няколко сутрини, преди 2-3 дни, семейството на сина ми имаха гости. Ставам аз на следващата сутрин, отивам да си изхвърля буклука на улицата, и гледам, а по същото време той отваря гаража, излиза с колата, а портата му широко отворена. Това към 8 часа някъде сутринта, малко след 8. Защо вратата е така отворена? Ами с нощи те имаха, нали, едно семейство близки. Милена и Мишо са излязли и са оставили портата широко отворена цяла нощ. Е стояла отворена. Но аз понякога в молитвите, не винаги, когато се сета, Господи, опази домовете ми от крадци, от разбойници. А сега при широко отворена порта, благодаря на Господ, че никой не е влязал и това и не е открадно. Стои отвън, непокътнато, всичко си стои така, както беше. Ама те крадците, като са видели, че е отворена, те са помислили, ми те са тук и двора сигурно. Не ни фанат. Че просто никой не е влязал при отворена врата. Еми и слава на Бога, Господ ни пази. 127 псалом. 127 псалом, да го мисли Исус. Ако Господ не пази града, на празно ти стража. На празно при стража. Колко и да вди, то не значи, че не трябва да вди. Много пъти сутрин се опитам да си отключа вратата, но тя не се отключа. Оказва се, че изобщо не съм я заключил. Сестра ми отива на село и вика, абе, вика, къде ти е ключа? Викаме тук на перона, над вратата. Ема, защо го заключваш? Еми, да знае крадеца, че е заключена врата. А той има начин да се отвори. Ето му перона тук, да се отвори, да не ми троши вратата.
Абе, махни тоя перон от там, бе. Скри си ключа, не го, носи го в тебе. Не, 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 тука ми е много удобно. Идвам си, взимам си ключ от перона, отварям си и си близо. Влизали са два пъти, тарашували са и са търсили алкохол. И са видели, че алкохол нема и повече не влезмах. И повече не влезмах. Може би и иконата, картината Исус Христос в Гециманската градина може да ги е малко спрял кръците. Защото като идваха по това време партийни функционери, и като влезне там, кои са идвали дома на село, знават насреща нас паднати, има една картина, Исус Христос в Гециманската градина, и като влезеше някой на вратата и застанва и така прави. Трепва. Значи, трепва. Нещо му подсказва. Внимавай, не пипай, той дом е на християни. Но и да открадна сега какво, не може. Господ, даде Господ взе, да бъде името. Употребявайте откраднато нещо, винаги тия думи и ще видите, настава мир и радост в душата. Загубено, откраднато, Господ даде, Господ взе, да бъде името Господне благословено. И настава мир и радост в душата. А, извинявай се. Брате, се сви, помолете се за мен. Не чувам. Не чувам какво говори пастора, не чувам добре. Заложи се! Не чуваш, добре. Миналия път Исус изцели един, който не чува. Абе, аз малко не чувам. Обаче малко да ви кажа, на село, като си отида и съм на двора и през две къщи правят покрива и ги чувам там какво си говорят. През две къщи на покрива си говорят и ги чудаме, дай керамина, дай това. И чувам какво говорят, а тук не ми чувам. А си на покрива, бе? Не съм на покрива, бе, на градината. В градината. Цяло мая вечер имам два катараци. Един, ама сега се при... Още един е дошъл и това може би мой син, защото като не говориш. И той е стария, млади иди и се погали така на бузата му той. И го дари го папа. Ма после иди и легне до него. И сега една вечер, единия ми лежи в краката, единия лежи у старита. И като забръмкали, бърм, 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 предат. Абе, махайте се, не мога да спа от вас, бе, млъквайте, бе. Но понеже там е тихо, тихо, и той е на 3 метра от мен и мрънка, мрънка, и аз го чувам и не мога да спа. Затова, ако искате да се чуваме, трябва да е тихо. Тихо, за да мога да се чувам. А когато има шум и бър, тогава то не се чува. Кажи се. Вратата ми връщата е със стоп. Вътре се ключове. Ако отида на пазара, не мога това да обяза. Добре, че беше GSM в мен, аз дома са винаги. Обаждам се на тепи и му викам така и така. Аз да пиша ли си ми замога? Аз викам, не мога да внеса, като се върна. Викам, кажи, нещо да прави. А другите ключове, които той и неговите, бяха в неговата стая и аз му казвам, направи нещо възможно, и като вземеш ключовете и аз ще мина от другата страна и ти ще ги хвърлиш през прозореца. И като беше се опитал, той трудно море, ходи бавно, не може да се някой да ги придържа. Обаче Господ, Господ и нашия Бог показа голяма милост. Отивам аз от другата страна, където са ми прозорците на неговата стая, и чакам да ми хвърли ключовете. В едно време гледам отваря прозореца, викам Боже, Господи, опази го, дай ми сили да хвърли ключовете, иначе трябваше да викам майстор да дам 40 лева. Толкова, толкова 40 лева.
чакам аз и по едно време чувам, че той вика, не мога как да ти хвърля ключовете. Викам, моля ти се, аз се моля долу, Боже Господи, да прави усилие. Може да ми хвърли ключовете. Ето Господ даде сили. Добря се до прозорица и ме хвърли ключовете. Благодаря на Бога, иначе не знам. Слава на Бога. Значи трябва да се правят и усилия. И ние се молим и за Петя. Да отпитам. Понеже вече няколко пъти слушам от брати и от сестри, и аз не знам дали е правилно, дали не е правилно, затова искам да го задам този въпрос. Когато се молим за храната, нали, Господ да благослови храната, и накрая да казваме и това. И сега, Господи, заповядай на трапезата с нас. Правилно ли е това да изказвам на тези думи на Бога? Заповядай с нас на трапезата. Какво чрез нас накрая не разбра? Да заповяда Господ при нас на трапезата и да яде заедно с нас. Правилно ли е това, защото аз винаги твърда, че не е правилно и аз е тези, сестро, които слушам, не казвам, че е правилно. Ние не знаем как, понекога не знаем как да се молим и си мислим, че Господ не ни разбира. И ако някой има един пример с едни старци в един остров до Кронштадт, там до Санкт-Петербург. Едни старци се разчули, че молят се за изцеление на болни и от цяла Русия се събират и отишъл един владика там. И как се молите ли? Еми Господи изцери го, еми Господи благослови го, еми Господи... А, не, няма така да се. Сега ще се научим. Отче наш, който си на небесата, така научим. И тръгнал си владиката, качил се на кораба и по едно време гледа един старец търчи по водата. Владико, забравихме молитвата. А той ми казал, абе, молете се как си знаете. Господ чува не изговоримите стенали. Само ох, Господ го чува. Тая жена не знаеше, майката на Самуил не знаеше как да се моли. И ти, пияна си дошла тук? Не беше пияна, а плачеше. Господ чу ли молитвата? И чуя. Дали е била правилна литература? Не е била правилна. Ама Господ чу молитвата. Затова неправилно е това, което ви казах, за което ви беше открито. Никога не се молете. Не се молете. Господи, вземи си го да не се мъчи. Вземи си я да не се мъчи. Защото това е все едно. Господи, убий го. Господи, убий я. А това се прави. Това се прави от това, че ние се правим на по-милостиви от Господ. Затова съм съгласен, защото ми е казал. Предупреди ги да не се молят с такива молитви. Защото съм казвал съм го на Роберт, майка му. Наркоман. Ето го и ликата беше наркоман. Господ го осуди. Отиваме при Роберт да се молиме. И аз чувам, както искате, така ви се дава. А ние искаме, освободи го от този демон на наркоманията. Освободи го, Господ. Както искате, така ви се дава. И аз казвам, сестра Минка, няма проблем, Роберт ще бъде освободен. И сутринта тя ми се обажда. Ами вика, брат Петре, Роберт, тая нос почина. Ема как бе, аз имах откровение, как ти... Е, даде, ама докато вие се молихте и цели го, освободи го, аз се молих, Господи, прибери си го да не се мъчи. Майката се е молила, Господи, прибери си го да не се мъчи. И Бог го прибира. Както искате, така получава. Има неправилни молитви. Има. Това да, но за другото. Дали ще кажем, ето, брат Христо, сега, Господи, моля те, дай ни дъжд, ама дай в определено, кога ти повеш. Вече необходимо и достатъчно. Да, необходимо и достатъчно количество. Ама няма какво да го учим, Господе, Той си знае. Той казва, нещо, искам да бъде, брат,
Не те разбрах, ела по-близо. Да, добре, как ще викаме Господ, заповядай Господи на трапезата с нас сега. Заповядай Господи на трапезата с нас. Ама той е на трапезата вече. Ако ние сме с него, двама и трима, където са събрани, той е там между нас. Ама това е посказателно, това не е, че той ще седне да яде Господ с нас. Той няма да седне. Разни ми да се отговори на това. Аз се вълня някой, къде години, когато вълкам, към на Господ, и да бъде с мен. И знаете какво е това? Кога не съм бил с тях? Защото ако ми казал, аз съм с вас. И какво искаш да бъде при нас, като казал, че си с мен? Как искам да бъде с мен, като казал, че си с мен? Аз съм с вас. Кога не съм бил с теб? Това на мене Господ ми го каза. Аз се бех оплашил. Поканиха ме в едно село, там Ловешко. И виждам, казаха ми, че там много жени имало обладани. Магиосници, не знам какви. И виждам бесовете като грамадни, като слонове, като биволи, ама грамадни. И аз се моля вечерта и казвам, Господи, ако ти не си с мене, аз съм загубен. Моля ти се, бъди с мен. Бъди с мен! И тогава чух, кога ли съм бил с теб? Стига си хленчил! Това ми каза. Стига си хленчил! Кога ли съм бил с теб? И верно, отидахме това село, верно, обладани. Ама не са такива, като слонове. А те се правят на слонове. И ни плашат. Кой беше ходил в Индия, някой от евангелизатори. И там го посрещнали мисионерите и казали, брат, усещаш ли каква демонизирана страна е Индия? А той казал, усещам, че на тая демонизирана страна стои Великия Бог. И той сега е с нас. Ама не те ли е страх? Ама какво ще ми е страх, бе? Господ е с нас, бе. Благодаря на брат Димитър, че ме подсети. Това чух за себе си. Стига си хленчил. Кога не съм бил с теб? Какво се плашиш от тия бесове там? И слава Богу, там тия жени беха освободени. Той брат тръгна добре във вярата, обаче след това се отклони. Дай Боже, пък там да си е намерил добро място. Отиде в една деноминация, там почна и събота да пази, и какво беше там, дух и закон и така нататък, но се дръпна от нас. Бог да го благослови. Така че, имайте вяра, тръгваме с Божието име. Господи, пази ни, сядаш зад волана, пази ме от пътно транспорт и происшествия. Аз ми казах, хората си завъртях там до Богров, завъртях се, както си карам с 60-70 км и карам на разстояние. Обаче, аз съм учен, когато са ме учили, баща ми беше инструктор. Запомни от мене дистанция, наби си дистанция в главата. Пази дистанция. И аз паза дистанция, да речем от тук до стената. Обаче веднага един от тук и се наместят. И аз пак стана на 2 метра. И пак остана да изостана, пак изостана малко. И точно там някакъв тир изведнъж спира, единия спира, он е върху него, аз залетех върху него, набих спирачката, добре, че имах малко повече разстояние, навих надясно и колата се завъртя и спра така перпендикулярно на осовата линия. Но не се ударих, Господи. Пази ме от пътно транспортно происшествие. А бех на косъм. На косъм да се тресне. Защо? Защото не се спазват правилата. И сега той е спокал гума. Тия го изпреварат. Они отгоре свират. Слизат от високото и свират. Тия зад мене свират. Какво бе, хора бе? И чакайте малко бе.
и тоа тираджијата со спукана предна гума по джанта врви да ни направи место да минем. А ние е така, ќе се истрепен. Какво да ви кажа, гледам го тоа министър на вътрешните работи, вика таа година смртни случаи са по-малко, но пак много повече са ранените. Осакатени. Осакатени, ранени. Страшна работа е. Пазвайте ги тия правила. Другирани. И вчера ги гледам, застана. Абе виждаш, че е задръщено там. Заставаш пред светофара, зелен светофар. Оп! На средата на кръстовище. Ма не може да минеш на там. Ма зелено ми е. Ма какво като ти е зелено, бе? Абе, разсъждавай ме, човече. Остави ти я да минат, ние ще изтегнат, ти ще ги настигне. Е, такива по кръстовищата на средата на кръстовище. Е, какви са тия? Къде ги... Къде са ги учили? Не знам, при брат Христо ли той е бил инструктор при тия. Нали си бил? Не? Аз бе по теорията и практика. А, ти по практика си бил. Е, нема, то това е практика. Но какво да правим? Това е. Това сме българите. А трябва да има колегиалност, да мири. Какво? Една минута. Една минута. Ще напредеш и живеш по-добре. Преди 10 ноември нямаше такова нещо. Преди 10 ноември... Какво? Какво, Панчо? Преди 10 ноември никога не е имало такова нещо. Ема немаше толкова колива. Да, да. Е, докарах. Забържа и прослава, може ли? Кажи. Един малък документ взимам, който е нужен на дъщеря ми да пътува за Испания. И в един момент почвам да си мисля къде го сложи някъде в нещата си и в чантата, може би. Обаче той се е изхлузил от едно джобче такова. И по Божия милост ми попада погледа там върху едни неща, които са за изхвърляне. Щеше да отиде в буклука това и следващия ден, като трябва да го взема и да го нося и така и тя да пътува, да възникне проблем. Благодаря на Господ, че ми даде възможността това нещо, което намеря преди да стане нещо по-тално. Молете се, когато загубите нещо. Тая сутрин една страница вади, загубих си вика ключовете. И нема ги, и не мога да си влезе. И нема ключовете, водих до магазина, къде съм ги загубила и се помолих. Господи, помогни ми да си намеря ключовете. А те в чантата и се скъсала отдолу хастара и се мушнала отдолу хастара и пипна ги и ги намери. Абе, молете се за такива случаи, не се паникьосвайте. И Господ ще ти насочи погледа, ето там, еди къде си, вместо да се мъчиш. С мене се е случвало много често. Търса, нещо не мога да го намеря. Телефона си търса, къде е Господи? Тази сутринта не мога да го намеря. Викам, без телефон ще тръгвам. Господи, къде е? Отидах там, зад компютъра съм го бутнал. Не се вижда, но той ме заведе там, ето ти и там телефон. Господи Исусе, моля те, помогни на сестра Русица да си намери работа за нея, подходяща. Дай пълно покаяние на ангел да се излекува от грипа. Амин. Какъв е тоя грип летен, бе? Грип. През лято. Кажи, сестра, бе. Който е в Турция. И дадаха Ердоган, който застана и каза, нали, американците искат да ни поставят, да поставят турския народ на колене, но ние няма да го допуснем това. По-добре да ни падне главата, отколкото да застанем на колене. Пред кого? Американски. Пастор американски. Така.
И там става сега взаимоотношения, те се влушават. Да, да. И понеже Ердоган каза, о, главата ви добавите, аз да гледам, викам, амин да бъде. Сега, знам словото, което казваме към мете, обаче този момент аз го изрекам, защото той каза, да, по-добре да ми падне главата, отколкото ние да паднем на коленете в американците. И аз виждам, ами е мита, бъде, не, той говори това, ама ако меча е над главата му, не знам дали ще го каже. Не, аз се намерих в този момент. По-добре. Така. Не, това е пак е... пак е род фанатизъм. Нали? Да. Ние, нашето е правилно. Да. Они викат, техното е правилно. А правилното е Божието. Правилното е да се споразумеят, а не да се надхитрят. Не да се надхитрят. Ако са и едните и другите справедливи, няма да се надхитрят, няма да се ограбят. Може би, сестро, за нас християните, нали, може да последваме като пример по-добре да ни падне главата, отколко да се поклоним на идолите. Нали? Или отколко да се поклоним на Антихриста. Ще дойде това време, което ще иска да му се поклоним и да ни удари печат на десната ръка и на челото. Нали? Тогава за нас е по-добре да ни отрежат главите, отколко да вземе това печат. Защото който се поклони, знаете какво следва. Ще пие от чашата на Божия гняв. А Божия гняв, какво ще му се случи? Така че, нали, той си гони неговата работа, Бог слага президенти, Бог слага царе, той ги е допуснал. Това не е наша работа, нито може да ги свалиме, нито може да ги качим. И затова не е наша работа на християните. Нема го Пламен, ама ще кажа за него. Пламен е, пипнах желката ви. Каква желка ви? Абе бех вика на митинг и пипнах вика желката ви. Бе каква желка ви? Абе Желю Желев вика ви. Президента го пипнах ви. Ей, голема работа. Голема работа. Това за християните не може да бъде да се вълнуваме от такива. Ма той ще бъде, оня ще бъде. Ма то не е наша работа. Не е наша. Вярвайте, че не зависи от това как ще гласувате, вие и аз. Изобщо не зависи. Има си друга централа, която казва, той ще бъде. И знаете ли откъде е тази централа? От престола на Бога. Той казва, той ще бъде президент на България. Оля ще бъде президент на Америка. Той го казва. Той слага царе, той слага такива пастири, той слага владеци, той слага патриарси, той. Не е наша работа. А ние почваме се, нервираме се. Много брати и сестри беха големи привързаници на Иван Костов, сега бият отбой. Викат, ама той, ние не сме знаели, че е толкова хитър. И да сте знали какво ще да стане, ще повярвате па на друг някой. И се тормозите, и се карате с хората заради политика. Оставете ги, нека се борят там. Нека управляват. А ние какво трябва да правим? Да се покорявам. Ако казват, плащай си парното, брат Христо, плащам. Плащай си водата, брат Петре, плащам. Това е. От нас иска да спазваме правилата. А ако спазваме правилата, ще получим одобрение от властниците. Е, ако някой пък страда за Христово име, казва апостол Петър, да прослави Бога за такава участ. Да прослави Бога за такава участ, че страда заради Господа. За изцелението на краката, комплексно, вени, артрити, кости, стави, ногти и всичко друго в тялото от брат Христос. Господ да му даде пълно, комплексно и царение.
Господи Исусе, моля Те, ако е волята Ти, дай отговор какво има в нашия дом, че непрекъснато шетат в него нечисти духове. Амин. Господ да отговори на тая молитва. Изморихте ли си вие? Изморихте ли? А? Още малко. Брати и сестри, моля ви да се помолим и за Николай. Господ да се намеси и покаже мило. Вече повече от 3 месеца е с проблем с носа и гърлото. Смени вече 3 лекари с много, много скъпи лекарства и антибиотици, но проблема остава. Изтича гной от носа и кашля и се тави след храна. Вече си съмнявам за белодробно. Не знам, Господ знае, сестра Цветанка. Тук, на седне отпред. Той е на работа днес. А? Днес е на работа. Знам, че е на работа, ама като дойде тук отпред. Добре. Възможно е. Не съм сигурен. Чух. Кажи ви, той е Панчо, нека каже какво знае. Молитва и пост, това е. Никакви скъпи лекарства и лекарства. Молитва и пост, но не може за това синузит, наистина, ако почне да пости, ще се обостри, но ще се очисти. Бяхте ли в гной? Там имаше, аз не помня, по Панчо имаше тук рани по тяло. Ума време е, вече не знам кой е гной. Добре, се молим за Николай. 10 години. Остър гной, просто е 10 години. Молитва и пост и край. Братя и сестри в Господа, моля да се помолим и за сина ми Мартин за работа и Бог да го срещне с правилното момиче. Благодаря ви, Тоянка. Амин, дай Боже да го срещне с правилното момиче. И той трябва да го потърси в църквата. Правилните момичета са в църквата. А не на дискотеката. Моля ви да се помолиме за семейството ми, за сина. Вяра и спасително покаяние на всички, за любов и уважение помежду ни, за децата на починалият ми син, за Марина и Пламен, за защита и за крила. Амин. Благодаря, ваша сестра. Моля ви да се помолим и за брат Сашо, Бог да му намери подходяща съпруга и за семейството му. Мир и разбирателство и за силна вяра. За майка му, Бог да я да и цари краката й. Амин. Благодаря, сестра Господ. Ама Господ да му я намери. Ами той що ли си я потърси? И той да я потърси, бе. Аз мисля, че малко неправилна е тая молитва. Аз да си седа дома и да кажа, Господи, доведи ми дома жена. И не върви някой си, нали? Поли и Георги как? А? С Поли и Георги как там? Еми. Поли стана, ама те се потърсиха. Това става просто. Поли пред мен каза, искам да се омъжа. Димитър каза, искам да си намеря съпруга. Искате ли? Искам. Аре да се помоли. Помолих ми се и ето резултат. Помолих ми се и резултата на лице. Молете се за Данчето. Данчето е в психиатрата в Сточна гара. Добре, Тервел, ще се помолим за Данчето, но Данчето не знам, има нужда от развързване, освобождаване от вяра, самата тя да изповяда вяра в Бог. Независимо, независимо от това, че тя е на това дереже. Значи разговарял съм с хора,
болни от шизофрения, които са били освободени. И те казват: ума си ми беше в мене, но чувах гласове, тормозише ми. Имаше големи притеснения. Обаче отношението на църквата към беше страшно, ме измъчваше това, че ме презираха и гледаха на мене като на нещо, което е нечисто, и бягаха от мен. Един много известен пастир посъветвал майката на друга сестра да пратят дъщеря си в психиатрията. Тя има нужда да я вкарат в психиатрията. И тя вкарали в психиатрията и я служили там, в вързалия, в една стая. И на другия ден дошла една санитарка, не каква ли, вика, беше, не знам, лекарка, и каза: абе, ти не си за тука. Сега ти давам шанс да изчезнеш. После вкарат и те тука излизане няма. Ще те натъпчат с лекарства и после не може да излезе. И аз, вика, духнах, имах си багажа и чезах. И така се спаси. Една сестра от доктор Лонг, тя беше състезателка, спортистка, беше ревностна християнка и на една опашка се наредили там и някакъв полицай, полковник, прередил цялата опашка и си слага там да си вземе друго. Обаче тя му се даде: другарю, полковник, тук вие сляп ли сте, не виждате ли, че има хора? И той вика: бърза помощ, арестуват я и я пращат в Бутонец, ли имаше там някакъв психиатрия, как се казваше, манастира, в манастира. И тя го свидетелстваше това. И като отидах там, вика, закараха ме там при някакъв професор, той я прегледа, питал е това, онова, какво останало, тя разказва какъв е случай. И той казал, пратил един санитар и донесъл една шепа лекарства. А санитарката, която е била ромка, я казала: нареди ги, лекарствата е тука, отгоре, между зъбите и венеца. И като дойде и каже: изпихни ги, той ще ни каже да отвориш устата. Отвараш, той: а, добре. И вика, излезах и ги изпих. И след няколко часа ме водят при професор. Той ме разпитва: това така ли, така, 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 говорим, говорим и си вика, и по едно време той извика там сестрите и санитарите. Абе, вие на тази жена, що не сте й дали лекарства, бе? Защо не сте й дали лекарства? И изправиха я там да я съдат. Не помня как се казваше тая, много ревностна страна. И обвиняват, че е психично болна. А тя казва на съдята: другаро съдя, ако съм психично болна, имате право да ме съди. Ако съм здрава, трябва да ме пусне. Ако съм здрава, трябва да... И той им казал: абе, къде сте повеки тази жена да се разправи с нея? Абе, къде ме занимавате, вика, с тази здрава жена? И така, вика, ако беха ме нахранили с една шепа лекарства, щеше да ми се размотае акъл. Брате и сестри, моля, помолете се за дъщеря ми Симона. Бог да я освободи от всяка зла, нечиста сила и власт. И Бог да изпълни сърцето ѝ със своята божествена милост и любов. Амин. Благодаря ви, ваша сестра. Амин. Ралица. Абе, това не е ли на сестра Мара? Какво? Не е моя. А? Не е моя. Не е твоята, Симон. Не. Е, друга Ралица ли? Друга. Може да има.
Дъщеря ми Ива, утре има рожден ден. Моля Господ да я срещне и да я освободи от всяка зла и чиста сила и власт и да изпълни сърцето ѝ със своята божествена любов и милост и да познае истината. Амин. Ваша сестра Стефка. Добре, сестра Стефче, сега и аз имам един голям списък и ще го прочета. Господ го чува. Обаче, може и така да ги дигнем и да четеме, обаче ми се сърдите, аз не чух моето име, защо го нема в този списък. И ми се обаждате всеки ден, прибави моята тъща към списъка, прибави моята свекърва към списък. И този списък вече е над 600 души. И ако го чета тук, трябва да го чета цял ден. Прибави. И вчера пак си, моля ти си прибави. Не мога да ги прибавя. Да дойдат тук, се молим. Брат Илия, отправят. Кирил, рак на гръбначния стълб и простатата. Илия и Йола, родителите на брат Веско. Невена, Стара Загора, шизофрения. Брат Панчо, имаше видение или не? Антонио, че някаква мърсотия от тавана пада върху нея. Дапинка, тромбов левит, Танчо, инфаркт, Николай, за задумяване, Таня, инсулт, Етел, за рожба, брат Сашо, за задумяване от Горна Оряховица, Танка, висок холестерол, Кристина на сестра Розалия, за мир и освобождение. Кристина и Емилия, също от шизофрения. Гинка и внука и Димитър. Коста и семейството му в Германия. Антуанет в Германия, да го пази Господ и да му помага. Владимир за пълно освобождение и церени. Бащата на брат Иво, брат Тодор от Герман, диабет в горната граница е вече, имаше по-голем диабет. Валентина за смирение, Галабина също, Атанаска също, Румен за защита и съпругът му Ваня. Петър и Елмира, Петър за пълно и царение, имаше проблеми с кръста, болки, сега е добре, но Господ да го пази. Юлия, не знам какво стана с Юлия, не се обажда. Мартин от Свищов, мултиплена склероза. Петър, МС. Ана, сестра ми за защита. Михаил, покаяни. Йонка, съвярваш съпруг. Сестра Иванка, предстои поставяне на байпас. Георги, изцерени стави и главоболие. Весела, изцерени на майки. Галина, запазване на бебето. Бремена е в трети месец и много оплашен. Божидар за благословение. Лекарка, приятелка на София, не можах да запомня името. Болна е от рак. Много добра лекарка, да се молиме. Елия я предложи. Сестра Иванка и Ради в Германия. Господ да се смили на тек. Светелина и Валентина. За Светелина за работа, Валентина да и цари Господ колената й. Веско и родителите му, Илия и Йола. Ясен и семейството, Димитър и Полина, Славчо и Пенка, милост за Пенка, много висок стойници на диабет. Теодора и Мариана, това са двете издращи момичета. И за бабата на Теодора Димитринка има рак на гениталите. Гергин, тископатия, за духовно и физическо съвършено изцеление. Хавина за служение. Теян, рак на кожата. Петка, дъщеря и внуци. Диляна, шизофрения от Дивотин. Цветанка, гръбначен стоп. Пребила се, имаше една такава жена, немощен дух, която Господ изцели.
Таня, рак на дебелото черво и жлъчните пътища. Николай, Цветанка, за пълно и царение на дух, душа и тяло. Йордан, цялото му семейство, ето го между нас, Господ да го изцери, да изцери краката му, говора му, равновесието. Петя, коляното и окото, Георги, Теменушка, Павел, Кралица, Димчо, Гергана, Ваня, Димитър и Красимир, Здравка, децата и внуците и Пламен, Нева, деца, зетове, внуци, майка му, Пантелей, Теменушка и Христо, брат Панчо и родственици, брат Христо и родственици, брат Димитър и родственици, брат Иван, и сестра Мария Тербел и Данчето, брат Георги и Христина, сестра Йоана и Кирил, сестра Богина и родственици, брат Павел и Теодора, сестра Мери и родственици, Снежана и дъщерите, сестра Иванка и дъщерите, Виолета и родственици, Кирил и родственици, а Виктор родственици, Мария родственици, Ценка и родственици, Чонка и родственици, Петър Велев и родственици. Амин. Важно е нашите родственици да ни повярват. Добре, има ли други нужди? Кажи се, кажи. Не чух. За Исмаил, който пътува за чужбина, Господ да бъде. Днеска. Днеска ли ще пътува? За чужбина, Исмаил. Исмаил. Кога пътува за чужбина? Той пътува по чужбина, Исмаил. В чужбина, да, Господ да. Бог да го благослови. И да го пази. Да. Добре? Кажи се. Безсъние. Абе, сестра ми казва, че вечерно време пие по един чай от липа. И вика, не мога да спа, пия ли един чай от липа, да спива. Не, опитай. Опитай, а ние се молим, сестра. Предлагам тотка. За? Тотка. Тотка. Молитвата, покая се, Бог да й го дари искрена вяра и да й спаси до душата и тялото. Милост Господи. Тотка от Мирко. Тотка, да. Друг. Така, а вие как се казвахте? Мария и Красимир. По-силно. Мария и Красимир. Красимир. Мария. Е, лесно запомни. Мария и Красимир за съвършено очистване на дума им, за защита от нечестивия. Ще се молим за вас по-отделно, после останете, след като се помолим сега. Да се изправи. Слава да бъде на името ти, Господи! Добре е да бъдем и с Тебе. Добре се чувстваме, когато Ти си с нас. И затова сега сме дошли с нашите благодарения, с нашите проблеми, с нашите нужди. Молим Те да погледнеш милостиво към нас. Всичките Ти имена, които ги прочетох, Ти ги знаеш предварително, защото си везде същ. Ти предварително знаеш и нуждите, и проблемите. Ти знаеш и за Исмаил, и за Тотка, и за Симона, и за всички останали, които ние може тайно да предложим тази вечер. Ние те молим тези човеци да ги пазиш от всяко зло,
да им помагаш, да ги пазиш от катастрофи, Амин. Да ги пазиш от зли човеци. Амин. Да, Господи. Молим и ти за сестра Мария. Амин. И нейният дом. Да, Господи. Да опазиш това семейство от магиосници, от клетви, от заклинания. Моля ти да се махне тая мърсотия от техния дом. Ако има неща, които те трябва да изхвърлят от дома, молим ти да им откриеш какво трябва да изхвърлят и какво ги осквернява. Тия сажди и тия мърсотии да изчезнат от техния дом. Моля ти, освободи духа, душата и тялото. И дяволе, душени чисти, магиоснически, да пускай тялото на сестра Мария. Напускай тялото и отивай там, където Бог ти е определил място. Нямаш глас и дал повече на нея. Тя е Божие чадо. Господи, направи ни нищожни клетвите, заклинанията на магиосниците. Моля ти да се върнат назад и да бягат. Ако по един път са дошли по седем пътища, да бягат враговете на Господ Исус Христос от това семейство. Алилуя! Господи, смили се за ония, които са по болничните легла, там, където са посети ги, да усетят Твоето присъствие, Твоето помазание. Амин. Господи, аз Ти благодаря, че когато си седя или дори лежа, усещам, когато някой се моли за мен. Амин. Моля Ти да благословиш всички човеци, които се молят за мен. Амин. Тократно да ги благословиш. Амин. Но Те моля, Господи, и за всички ония, които ме одумват и говорят неща не видяли и не чули, а си измислят, не им зачитай тоя грех. Аз им прощавам и Те моля и Ти да им простиш. Молим и Те, Господи, да простиш всичките ни грехове, неправди, беззакония, които ние сме извършили от малки дечица до тоя час. Молим и Те особено да ни помогнеш да променим мислите си. Това, което мислим, да Ти бъде угодно, да мислим за небесните, за божествените неща. Алелуя. И това, вярвам, че това Ти е угодно. Молим Ти за това седемко месечно бебенце. Промисли за него, Господи. Алелуя. И цели това детенце. Ето, то е без майчица, Господи, но ние Те молим, и Ти му бъди и баща, и майка, защото Ти си баща на сираците. Той е сираче и затова Те молим, вземи го под Твой покров, под Твоя защита. Ти го пази от болести, от зло, от лоши човеци. Моля Ти, благослови и бабата, сестрата Елка. Амин. Господи, сили и давай. Алелуя. Дай съвършено здраве. Амин. Загрижте на това детенце. Смили се за всеки един от нас, които сме тук пред Тебе, помилвай ни. Молим Ти сега за Гергин. Изцери крака му, Господи. Изцери и премахни тая дископатия, тоя демон, който е предизвикал дископатията. Молим Ти, Духе Святи, своят огън, със своята сила, намести дисковете по гръбнака на брат Ергин и цари го съвършено и му дай съвършено духовна и телесна свобода и съвършено душевно и телесно здраве. Смири се, Господи, за всички Твои люди. Милост за Твоя народ. Молим Ти сега, мини от глава на глава, мини от сърце на сърце. Молим Ти, Господи, очисти ни от всичко това, което не Ти е угодно. Душе Святи, молим Ти за Твоята божествена сила. Да, Господи. В името на Исус. Чрез силата на Исусовото име. Нека дойде Твоята сила върху нас, както ни е обещано, че в последно време ще изливаш Духа си на всяка твар. Отче Святи и праведни, излей Божия Дух върху това събрание. Моля Те, Духе Святи, движи се между нас.
И изцелявай всяка болка. Амин. Всяка немощ. Алелуя. Цели синузита на Николай. И цели гърлото на Николай. Амин. Изцелявай кости, стави. И всякакви болести на страт Светанка. Моля те, изцелявай, Господи, синузите, изцелявай очи, изцелявай уши, изцелявай гърла, изцелявай бели дробове, изцелявай жлъчки, изцелявай генитали, изцелявай и стопявай миоми, изцелявай черни дробове, изцелявай бъбреци и бъбречни пътища. Господи, изцелявай кости, стави. Слава да бъде на името Ти. Алилуя. Алилуя. Слава да бъде на името Ти. Слава Тебе. Господи, изцелявай кожни заболявания. Молим Ти сега за Димитринка, бабата на това незрящо момиче. Господи, смирни се за Димитринка, стопи карцинома, стопи раковото образование. И моля те, изцелявай, топявай, туморни, ракови образования от Твоя народ, да изчезнат от телата на Твоите люди. Слава да бъде името Ти. Молим Ти за тия, които не са между нас, но са на почивка или са някъде на други богослужения. Благослови ги, помилвай ги. Молим Те, Господи, опази ни от фарисейския хват, опази ни от Иродовия хват, опази ни от фанатизма. Помогни ни, Господи, да се молим за всички християни, да се молим за враговете си, да се молим за ония, които са в нужда, за да бъдем и такива, каквито Ти искаш да бъдем и християни. Молим Те, благослови страната ни и народа ни, благослови управниците ни. Молим Те, Господи, вразумявай ги да не дават ума си на много големи неща, но да дават ума си на скромните неща, да се грижат за този народ, да се грижат за болни, за страдащи, за инвалиди. Господи, промисли за храната и облеклото на вдовици, на сираци и на други сиромаси. Молим Те, Господи, благослови ония, които верно и истинно проповядват Божието Слово, ония, които държат за чистото и пълно Христово Евангелие. Благославяй ги с десетократна благодат. Абе им сила. Моля Те, парализирай дейността на духа на Антихриста на това място. Ако има внедрени антихристи, Господи, моля Те да ги подгониш от тук и да ги изметеш от това събрание. Моля Те да се смириш над домовете ни и над родовете ни, очисти ни от всякакво родово проклятие. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Господи, молим Те и за тези, които Те канат на трапезата си, както сестра Иванка каза, и ние Те каниме да бъдеш на това наше събрание. Ние Те каниме да бъдеш с нас, когато пътуваме. Ние Те каниме да бъдеш с нас, когато работиме. Ние Те каниме да бъдеш с нас и когато спим. И затова Те моля, дай мирен и спокоен сън на сестрата, която не може да спи. Господи, успокой съна и подари здрав сън. Сине Давидов, смили се за синовете на сестра Мери, за внуците, благослови ги, помилвай ги. Отново Те молим и за Мария. Вразуми свекървата, вразуми близките, роднините, които се занимават с окултизъм.
изобличи, стресни ги, събуди ги на сън, в нощно видение. Ти променя сърца и вътрешност. И ние те молим и тази жена да бъде променена. Промени сърцето й. Господи, смили се за нашата сестра Мария. Дай съвършен мир и съвършено здраве. В раните на Исус да бъде изцерена. Молим те и за другата Мария. Благослови я, помилвай, очисти дома й, освети дома й, развържи от всяко лукаво присъствие. Господи, ето, моля те и за Валентина, ти знаеш какъв е проблема там. Подари кротост и смирение, за да може да подействаш в нея за нейното изцерение. Моля те, Господи, и за други, които са налегло, молим те да ги помилваш, да ги докоснеш, да ги посетиш. Молим те за ония, които са се отдалечили от църквата, които лукавия е успял да ги отклони от тесния път и ги влачи в широкия път, пътя на земните удоволствия, за да погуби душите. И нас ни пази, да не би да се опитваме да завладееме целия свят и да навредим на душите си. Мили си за нас. Помилвай ни, Господи. Опази ни от съблазните на златото и среброто. От съблазните на удоволствията, от съблазните на земната слава. Господи, смили се над нас, Твоите раби, които вярваме, че Ти си платил цената за нашите грехове, че Ти си страдал на Голгота, че Ти се остави да се предаде Юда Искариотски с целувка, че Ти се остави да забият пироните в краката и в ръцете Ти и да пробият ребрата Ти и умря на Голгота на кръста за мен и за моите брати и сестри. Ти умря за всички православни християни. Ти умря за всички католически християни. Ти умря за всички евангелски християни. Ти умря за тия, които те първа ще повярват наши роднини. Господи, благодарим Ти за Твоите страдания. Слава да бъде името Ти. Алилуя! Алилуя! Бъди с домовете ни, пази ни от крадци и разбойници. Господи, пази чадата си от убийци и от антихристи. Молим Те, освободи страната ни от духа на антихриста. Освободи България и не му давай повече власт на духа на антихриста, България. Опази ни от лъже пророци и еретици. Слава да бъде името Ти. Слава, чест и поклон на името Ти. Сега всички заедно желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молим, да казваме: Отче наш, Който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай нам днес и прости на дългите наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въведе в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твоята власт и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син на Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истина, Бог истина, роден, не сътворен,
един Отче за Духа, и чрез когото всичко е само, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде со слава да съди живи и мъртви и царството му ще има край и в Духа ти Господа животворящия който от Отца изхожда Комуто се поклоним и го славиме на радност от царствина и който е говорил чрез пророците в една свята, селенска и апостолска църква и изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, слава да бъде на името ти. Тези дрехи са донесли пред теб с вяра. Амин. Някои от хората вярват, че ако се докоснат от дрехата ти, ти ще ги изцелиш. Да, Господи. Сега вярвам, че ако се докоснеш ти до дрехите им, ти ще ги изцелиш. Милостиво. Те молим, освети тези дрехи. Да, Господи. Освети тези дрехи, когато бъдат поставени върху телата на болни. Заповядваме ви в името на Отца, Сина и Светия Дух всички болести, зли и чисти духове. Напуснете телата ви, напуснете душите ви, напуснете духовете ви, напуснете домовете ви, напуснете църквите ви. Живете там, където Бог на Отцело място и не се връщайте и обреждате друга душа. Амин. Амин. Нека се молим за тия душички. Господи, молите се за сестра Мария. Амин. Каквото ти е съгрешило от нас, от детенция до този час, прости греховете. Амин. И ти от всяка неправда. Погледни на живота й. Погледни и на рода й. От нейния род има кръвина, или проклятия, или клетни, или заклинани, или заклева, или магиоти. Алилуя! Разруши телата на дявола в нейния живот. Защото е писано за теб, че като дойдеш, Син Божи, ще разруши телата на дявола. Дойди, Сине Божи, сега в живота на сестра Мария. Сега дойди, Сине Божи, и разруши телата на дявола в живота на сестра Мария. Моля си, духове, в името на Господ Исус Христос и заповядвам. Вън от тялото на сестра Мария, напускайте духа й, напускайте, вън, напускай, излизай, духа магиотически връзвам те, в името на Исус ти западам на пусти тялото. Злай, отив там, където Бог ти е прелкато. Господи, благослови това семейство, помилвай, моля ти, защити ги от атаките на лукави, мир и радост дай в душите. Моля ти за съпруга и Господи, помилвай го, той е от гръцката граница, но дори от Гърция да е, за тебе няма значение, защото цялата земя е твоя. Боже, благослови този наш брат, помилвай го, каквото ти е съгрешил, очисти го от всяка неправда и цели рука, душата и тялото. Мир и разум да настане в душите. Моля ти за защита, бронирай ги срещу силите на тъмнината. Разруши клетвите на противниците, освободи ги съвършено в съвършен мир. Амин. Казва, има ли? Вие венчани ли? Защото виждам младежен. Тебе в бяла рокля, не го вчера ги достигам. Виждам ги младежените. А освен това, в нея излетяха
прилепки, като се молеше магиосничите. Магиосничите, да. Да ги помазаш. Хай там направим послово. Можеш ли да го кръстиш? Да го кръстиш, нали? Да, питава. Да, да. Искам да се кръсти по най-вилия начин. Майката е починала. Той е на 7 месеца. Баща. А тя е баба. Бащата е неизвестна. Бащата ме е. Бащата ми е известна. Ти ще се вас. Разбираш. Абсолютно скъсла. Може, добре. В името на Господи, молим ето за сестра Мария, в нощно време има нападение. За мали живее, за мали. Моля те да я освободиш от този дух на страх и от тези нападения на лукавия. Господи, ние те молим да ги простиш, каквото ти е съгрешила. Против Бога, против човеците, простия, очистия. Ето казвам си, казвам си словото си. Ще те поръсваш Бог и ще бъде чист. Затова те молите да я поръсваш и да я очистиш и да я осветиш. И тия дяволи да нападнат, да напуснат дома й. Освети дома й. Господи, ако има още неща, които са скрити, мерки в нейния дом, моля те да ги разкриеш, за да бъдат изхвърлени от там и това да бъде очистен. За не попадне тяло в заклятие и да бъде унищожена заедно тия мерки. Отвори очите да види това, което е за изхвърлени да разпусне го Бога. Сега ти заповядвам дух на страх, болестен дух, магиосически дух. В името на Господ Исус Христос на пусти тяло. Свободи я. Блуднически дух, вън! На името на Исус на пускай. Освободи я на честиви слово. Всички болести и нечисти духове. В името на Отца Сини Святия Дух ви заповядаме да напуснете цялото духа, душата и дума на сестра Мария. Напуснете леглото и напуснете дума. Идете там, където Бог ми е определил място и не се връщайте, не увреждайте други души в името ми. Амин. Значи тебе на ограда с камени колове. Тебе на ограда и колове. Не знам колко са. Трябва да се поградиш от такива хора, които... Кой ти е за Любов? Какво правите с Любов? Аз искам да върне след това. Изгорете я в огън. Изгорете я такава дреха. Хора му останаха от такива номера. Изгубили се дреха и след 3 месеца се върша тая дреха. Баят върху тия дрехи, заравят ги в гробищата, изкарват ги от там, за да ги отсвърняват. Ето в герба и не. Грубо. От Герман имаше едно семейство, където загубва се едно шалче на страхина и след 2 месеца шалчето виси там на череш. Шалче!
Взима си шалчите, децата почнаха да пищат. Нощо време, но аз път. Гореш такова нещо, да не ти е жал. Да не ти е жал, дори да има сребро и злато. Така пише некъде, дори злато да има и сребро, да не ти е жал и гориш. Защото има зли човеци, които се занимават с тази работа. Ами, да се помолиш на това дете, цели. За спокойствие на душите, на духа и двете сме много неспокойни. Не можем да сбим тия плача непрекъснато. Мама, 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 мама. Ти кажеш своето си. Си баща на сина си. Се пукна до обиси. И ние представим, че трябва да си бъдат името на твоя на сина. Това да е тези, което си го дам. Ако си отдел неговата майка и не знае никакви причини, но ти си този въпреш най-доброто за прославяне на твоето. Сега се бъдам погледа на Господ Исус Христос, ако има някакво по-настъпно нещо, обрежда в нея и нея. Пазвам хърта. Може си да му зачетиш, да му бъдеш истина, където на задни стражи, всяка страна. И да му бъдеш душа, и да бъдеш което го разговори, но ще е ухарно Боже, който се хмъква с измама и иска да причиняваш страдание, а да ти разговори за слава на свърхи, което ти Божето себе и затова заповедам ти да напуснеш ми, да напуснеш тялото, да напуснеш живота, да отидеш сам като Бог, като има място на тебе. Души от Твоя Божия, които му ставаш тук, заповядва ти в името на Господ Исус. Вън от Твоя, вън от Твоя, обитиме там, като Бог е в Твоя Божия. Господи Исусе, ние го оставя в Твоята любовь на Бесица. Господи, молим Ти за сестра Степка, помилвай я, благослови я, смири си за нея. Ето тя идва тук и моли за деца и внуци и за правнучка. Моля Ти и цялото и потомство Господи да бъде записано в книгата на живота. Моля Ти, дай Господи да види спасение на чадата си и на внуците. Удължи годините на земни и живот, прости и греховете и цари тялото й. Дай съвършено душевно и физическо здраве и царение. Моля Те да я благословиш съвършено. Моля Те да спасиш целия дом на Бога. А види. Ако искаш да ги помазваш, ще ли да си Божи? Ще пътуваш? Вече пътувах. Обаче ще пътувам и дълго. На други ден пътувам. Името на Отца и Сина и Святия Дух. Исус Христос. Божието и да бъде и каква бържество да стои Господа, да спазва от всичко. Амин. За проблема, който има право. За проблема, който има право. Проблема, който има право. Господи, Ти знаеш, за всичко идваме при Тебе. Ето, сестра Йоанна има проблем в работата. И затова Ти молим този проблем да бъде разрешен по най-добрия начин. Ти знаеш всичко, Ти можеш всичко и ние на Тебе разчитаме за всяка работа. Ти си наредил да се трудиме, ето тя се труди и ние се молим да благословиш телото на ръцете, да благословиш труда й, да благословява това, което върши. Да набира успех и благоволение пред началници и при тия, които работи и общува, за да има добър успех, където и доживе. Амин. Само виждам висока умения в стълба, да стегнете чак догоре. Много висока. Не трябва да изкачва стълба. И после един комбайн виждам, който е спрял в нива. Трябва да бъде да върши. Щом си има? Ще имаме да знаете. И си, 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 и
Ама ти ми сповядаш слава на Бога, радост. Господи, слава да бъде лицето ти. Ето брат Георги сповяда, че се е занимавал с фотография, гледаме разни кутни и посети. Сега той всичко очиства в къщата си. Тия демони, тия духове, които идват сега и му напомнят в спомените тия гнусни картини, те молим да ги свърш и да ги отдалечиш от Него. Молим ти, Господи, сега види от Тебето на главата, по-гръбнака и очисти всички стави, кости, дискове, прешни, да се наместят на гръбнака. Той да бъде съвършенно оплоден и зарен за тази дископатия. В ралите на Господ Исус да бъде изцелен. Дух на дископатия, дух на попът, дух на порнография. В името на Исус ти заповядва, да пускай делото на Гергин. Вън, отивай там, където Бог не обрел вас, и не се връщай. Господи, дигни го, да стича и да слави името си. Освободи го и ще бъде наистина свободен. Лукавия, му напомня тия гнусни картини, но аз те моля, Господи, и ние те молим и изтриги от памета му. И замени ги с картини за небето, с картини за Евангелие, с картини от Библията. Господи, замени ги с святи картини. Слава да бъде ли. Твоите да се го оставя. Амин. Големи гуще, изгуани, разни такова. Е такова нещо. За Мария, да. Може, за нея, за нея благодат. Благодат ли? Да. Вярвай, не се плаши. Обаче усетиш ти малко веднага ми кажи. Исусе, Господи, побързай ми на помощ. А когато ти се молиш за тези, които там те хулят, да им прости Господ, обаче чувам така, ще им простя след като се покаят. Има, има нещо вярно в това. Бог прощава като се покаят хората. Да, то това е най-важно. Къде е брата с дископатията? Брата с дископатията? Евгений, отиди си. За всичко имам сила с този, който ме укрепява. Този стик прозвуча. Аз имам на него уверено, че Бог ще го изцели съвършено. Обаче трябва да послушам. Трябва да послушам да смири. Не знам за кой се можеше Господи, вразуми, промени. Не можа да запиши името. Вразуми, промени, трябва да запиши името. Виждам и ни очила, рамки с очила. И когато се може за здраве всички ни, благодат дойде. Промени, не знам кой е. Кой да вразуми, промени. Ти промена сърца и вътрешности, някои тук се молехме. Да, брат Христо, когато се моли за здравословните проблеми, виждам една линейка, бяла линейка, по-стар модел Ford Transit. Преди време... Ще има помощ, има бърза помощ. Кога ли сте? Да, бърза помощ от небето, да не е на левата линейка. Така, за Валентина, един мъж удря чинели за смирение и изцеление. Може би никоя здраве. За сестра, на която трябва да й се поставя байпас. И банк. Да, един автомобил, който е пуснал аварийните светлини. Мигата аварийни светлини. Значи на ремонт. Така да е, брат Йордан. Виждам детска играчка, нали има, правят такива влакови композиции с релси детски. Един парен локомотив черен върви по релси детски. Имате ли някакви играчки от децата дома?
Ами огледайте се. На едно, на един брат Стефан, пастир, детето му имаше проблем. И аз отидах от тех, почнахме да се молим и виждам едно слонче. Викам, има ли такова слонче тук? Има, вика. Леля му го подари, дай го тук, дай ми един нож. Разрезахме вътре марсоти. Марсоти, слонче. Не мога да обвиня лелята, но може тия, които са го произвеждали, да са ги правили тия слончета и да са и маса българи сега слончета. Купуват се и си слагат слончета да ги пазят. Абе. Какво е това? И свърлят иконите, а си слагат слончета. Така че огледай дали има такива играчки нещо. И ако има, и свърляй. Макар децата ще кажат, ама това са ми спомени от детските градини. За прочетените имена и тия, които сигурно не са прочетени, Бог ги знае, виждам букет цветя. За тия, които прочетахме, благоухание. Ще дойде благоухание от Господ. За благословение на всички молещи се на Бога, за брат Петър Велев, венец от цветя. Епа, чак венец. За беренцето без майка виждам малко птиченце. Малко птиченце. Пиленце. Да. Не е бяло, но кафяло. Но е пиленце. Кафяло. Лошо е, че без майчица запалих. Имаше едни храсти до село в една нива и беха такива логинки и огъня гори и една птица влезнала в огъня и отиде на там да си търси пиленце. Той имало гнездота. Това е майчината любов. Така за... Да се изчисти боли на ливада от антихристите, виждам един голям плъх тича тук по тая пътека от дясно. Да. Има плъх. Близките на Мария, които се занимават с окултизъм, мъж бие голям барабан. Това е. Магиосниците, шаманите започват с барабани. Табър, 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 табър. Имавайте пък и там в хвалението да не участвате в някакви барабани да бият. И пак за Валентина се моли, този път виждам Запорожец 966. Е, дай Боже да се намали гюрантията, да бъде на Запорожец. Ама той май повече бърмчи от другите. За отче наш виждам да се изстрелват разноцветни ракети една по една, така много ракети се изстреляха. А Мария, научете символа на вярата, сутри и вечер, от опит, много хора, които са били атакувани от магиосници, като казват символа на вярата сутри и вечер, тия се разпръскат. Защото вие изповядате вяра. Това е основната вяра. Символа на вярата. Казвайте го и сутрин и вечер. Освен другите му. За тях има ли го? Вече го казах, че са прилепи. Виждам, че излетяха от нея. А те не са венчани. За тях виждам младоженци. Трябва да се венчаете. Защото иначе трупате грехове. И за тази Мария, която видях в Теленограда с камен Николове. Другите ви ги казвам. Да, добре.